Шесто римско. На другата сутрин Броуди седеше на закуска студен, намръщен и безучастен. Двете дълбоки отвесни бръчки, напоследък издълбани още по-рязко, като белези от рани показваха средата на челото му между хлътналите очи и придаваха на мрачното му лице постоянен израз на замисленост и обърканост. В несмекчената строгост на бледата утринна светлина лицето му, което сега не бе на щрек, тъй като не го наблюдаваха, като че оправдаваше забележката, произнесена нехайно в дома на Пакстън, че Броуди вече е затънал дълбоко, а иззад ниската стена на изтерзаното му чело вътрешното му смущение проникваше толкова властно, че дори както си седеше тихо и спокойно до масата, той сякаш се мяташе безпомощно с огромната безполезна и брутална сила на пронизан от харпункит. Малкият му мозък, толкова неотговарящ на гигантското му тяло, не можеше да го изведе към сигурност. В усилията си да избегне окончателната катастрофа той се впускаше в най-погрешни посоки и при все това виждаше как разрухата го дебне все по-отблизо. Разбира се, той не знаеше нищо за телеграмата, нито за вчерашната постъпка на мама. За щастие той не знаеше, че във владенията му чужди крака са газили тъй грубиянски и недопустимо, но и собствените му грижи и неприятности бяха достатъчни, за да превърнат настроението му в кибрид, готов да се запали и да запламти яростно при първата искра на предизвикателство. Когато изяде кашата си, той зачака с зле прикрито нетърпение специалната си чаша кафе, която госпожа Броуди му наливаше на печката в килера. Тази утринна чаша кафе бе едно от по-дребните изпитания в измъченото съществуване на мама, защото, макар че приготвяше чая възхитително, тя рядко успяваше да докара кафето точно по придирчивия вкус на Броуди, който изискваше кафето да е прясно сварено, току-що наляно и съвсем горещо. Това невинно питие се бе превърнало в удобен отдушник за сутрешните му недоволства и повечето пъти той яростно се оплакваше от него под най-различни предлози. Или беше много сладко, или недостатъчно силно, или имаше много утайка, или пареше на езика му, или пък беше пълно с разкъсан каймак от свареното мляко. Както и да се мъчеше мама да го направи, Броуди винаги обявяваше резултата за незадоволителен. Самото донасяне на чашата му до масата се превръщаше в изтезание за нея, защото той знаеше, че ръката й трепери и настояваше чашата да бъде пълна до ръба, без нито капчица да се разлее на чиниката. Това беше най-ужасният грях, който тя можеше да стори, и в такива случаи той нарочно оставяше капката от долната част на чинията да падне върху сакото му и почваше да реве. Нехайна пачавро, виж какво направи. Един костюм не мога да запазя чист от твоите несръчни, мръсни ръце. Когато тя сега влезе с чашата, той й хвърли гневен поглед, загдето го бе оставила да чака точно 9 секунди. Този поглед се превърна в присмехулно заглеждаме, докато тя бавно преминаваше разстоянието от вратата на килера до масата, държейки пълната догоре чаша изправена и чинийката безукорно чиста с напрегнато усилие на леко треперещата си ръка. Тя почти бе стигнала до целта си, когато внезапно с остър писък изпусна всичко на пода и с две ръце притисна лявата си страна. Броуди, стъписания досън, изгледа счупения порцелан, разляното кафе и най-после изкривената фигура на жена си, която се гърчеше пред него сред парчетата по пода. Той викна. Тя не чурева му, толкова остро я жегна болезненият спазъм, пронизващ страната и като нажежен шиш, около който се разливаха палещи вълни на смъртна болка и разкъсваха плътта й. За миг тя изпитваше непоносимо страдание. После постепенно това ужасно горене позатихна, вълните на болката станаха по-слаби. Тя се изправи и застана с безкръвно лице пред съпруга си, без да съзнава в момента чудовищната си простъпка, че е разляла кафето му. Облегчението от стихването на болката й даде необикновена свобода на езика. «О, Джеймс!» – прошепна тя. «Този път беше по-лошо от всякога. За малко щях да умра. Мисля, че наистина трябва да ида на доктор». Сега много често ме боли, а понякога усещам една малка твърда бучка тук-долу. Тя изведнъж замълча, виждайки, че той я гледа надменно, с обиден вид. Значи, така? Присмяй се той. Ще тичаме при доктора при всяка дребна болка в корема, тъкмо сега можем да си позволяваме такъв разкош. Можем да си позволяваме да разливаме хубавото кафе по пода и да трошим порцелана. Разходите нямат значение. Закуската ми няма значение. Само да чупим, непрекъснато да чупим. Гласът му се издигаше при всяка дума, после изведнъж пак стана подигравателен. Може би искаш консулт на лекарите от града. Те все ще намерят,
че си болка от нещо, ако надомъкнат всичките си учени книги и съберат празните си глави около тебе. При кого искаш да идеш сега? Казват, че Реноик е добър, промълви тя безразсъдно. Какво? Викна Броуди. Искаш да отидеш при тоя мошеник, дето ме изигра миналата година? Само да си се опитала? При никого не искам да ходя, татко, сви се мама. Това беше само от тази ужасна болка, дето ме яде толкова време. Но сега мина и няма вече да те безпокоя. Той съвсем се разяри. Няма да ме безпокоиш. А ето че ме безпокоиш. Не мисля, че не съм те видял с мръсните ти парцали. Това стига, за да отврати всеки мъж и повече няма да го понасям. Можеш да се пренесеш в друга стая. От днес нататък ще се махнеш от леглото ми. Да ми се махаш от пътя, противна стара вещица. Тя разбра, че той я изхвърля от мрачното им легло, леглото, в което тя за пръв път бе лежала с него в любовна прегръдка, където му бе родила децата си. От близо 30 години това легло беше мястото и за почивка, в скръп и болест, умореното и тяло се бе просвало на него. Тя не мислеше какво облегчение щеше да бъде за нея да си има свое спокойно убежище през нощите, далеко от мрачния му ерем, да се оттегли в старата стая на Мери и да бъде сама и оставена на мира. Тя чувствуваше само пробождащ позор, че я изхвърлят като употребена и износена вещ. Лицето й пламна от срам, като че ли той бе подхвърлил нещо грубо, цинично, но като го погледна дълбоко в очите, тя каза само: «Както кажеш, Джеймс, да ти направя ли ново кафе?» «Не, дръж си проклетото кафе. Ще мина и без закуска», изръмжа Броуди. Въпреки че вече бе изял голяма паница с каша и мляко, той смяташе, че тя умишлено и с измама го лишава от закуската му, че той отново страда поради нейната некадърност и престорена болест. «Няма да се изненадам, ако се опиташ да ни умориш от глад с проклетото си хленчене», отправи той последна хула към нея и напусна къщата. Ядът му не стихна по целия път до магазина и въпреки че забрави неприятната случка, още го измъчваше чувството за несправедливост, а мисълта за предстоящия ден никак не помогна за възстановяване на спокойствието му. Пери го бе напуснал сред буря от ругатни и укори, разбира се, но все пак бе напуснал, а Броуди можа да замести своя рядък и трудолюбив помощник с едно малко момче, което само отваряше магазина и тичаше по поръчки. Освен загубата на клиенти поради бягството на способния Пери сега върху широките, но непривикнали рамене на Броуди се стовари бремето да върши цялата работа в магазина и дори за неговия тъп ум стана болезнено ясно, че напълно е изгубил умението да обслужва такива хора, каквито сега влизаха в магазина. Той мразеше и презираше работата, никога не знаеше кое къде е, беше прекалено гневлив, прекалено нетърпелив, изобщо прекалено се големееше за такава професия. Той започна също да открива, че по-богатите му клиенти, с чието обществено положение той толкова се гордееше, са недостатъчни, за да поддържат търговията му. С растяща досада разбра, че те се обръщаха към него само в редки случаи и бяха неизменно небрежни, по най-джентълменски начин, разбира се, когато трябваше да уреждат задълженията си към него. Преди той бе оставил тези сметки да се натрупват за 2, 3 и дори 4 години, уверен, че в края на краищата ще бъдат платени. Нека видят, казваше си той е кавалерски маниер, че Джеймс Броуди не е някакъв дребен търговец, който веднага посяга алчно за парите си, а джентълмен като тях, който може да си позволи да почака, докато на тях им е удобно да платят. Сега обаче, при бързото спадане на доходите в брой, той така се нуждаеше от сухи пари, че тези големи неуредени сметки на различни благородни семейства от графството почнаха да му причиняват голямо безпокойство. Въпреки че бе разпратил, след много грижливи проверки и непривични изчисления, тези сметки на всичките си длъжници, само няколко, включително и сметката на Лата, бяха заплатени веднага. Ако беше хвърлил останалите в Ливън, нямаше да има разлика, ако се съдеше по резултата. Той напълно разбираше, че е безсмислено отново да ги разпраща, че тези господа ще платят, когато е удобно на тях, а не на него. Простият факт, че той вече с такава необичайна спешност бе поискал уреждане на сметките, можеше съвсем да ги отчужди от него. Собствените му дългове към няколкото стари търговски къщи на едро, които той удостояваше с поръчките си, бяха далеко надхвърлили обичайните им граници.
Тъй като никога не бе добър търговец, обикновено той поръчваше стока, когато и както си искаше, и не обръщаше внимание на изпращаните му бордера, фактури и сметки, докато не го посетяха, на определени периоди от време, достолепните представители на търговските къщи, по приятие учтив начин, както подобаваше на приятелските отношения между две фирми с положение и име. В такива случаи, след любезен и сърдечен разговор по злободневните събития, Броуди отиваше до малката зелена каса, вградена в стената на кантората, отключваше я с величествен жест и изваждаше една платнена кесия. Е, казваше той внушително. Какви са задълженията ми до днес? Събеседникът му започваше извинително да мънка, като че ли против волята му го караха да представи сметката, изваждаше хубавото си тефтерче, прелистваше важно сред бележките и учтиво отговаряше. Е добре, господин Броуди, щом като искате, ето вашата изчислена сметка. След това Броуди хвърляше поглед към сбора, отброяваше куп суверени и сребърни монети от кесията и се разплащаше. Той би могъл по-лесно да плати с чек, но презираше това като долно и дребнаво средство. Той предпочиташе щедрия жест да плаща с чисти, лъскави монети като по-достоен начин за уреждане дълговете на един джентълмен. Това са пари, бе отговорил той веднъж в отговор на един въпрос. Стойност за стойност. Какъв смисъл да се пише на някакви листчета на печатена хартия? Да ги употребява, който иска, но хубавото лъскаво сребро е било добро за дедите ми, значи, то е добро и за мен. После, когато посетителят подпишеше и подпечаташе разписката, Броуди я пъхаше небрежно в джоба на жилетката си и двамата господа топло си стисваха ръце и се разделяха с взаимни уверения. Така, смяташе Броуди, трябва един човек с възпитание да води работите си. Днес той очакваше посещение от такъв характер, обаче тази мисъл не му донасяше гордо задоволство, а го ужасяваше. Лично господин Солпър от фирмата Билсленти Солпър, ООДВО, най-голямата и стара фирма, с която той имаше отношения, щеше да го посети. Противно на обичайния ред бяха го предупредили за посещението с писмо, една неочаквана и необикновена обида за гордостта му. Той добре знаеше причината за подобна мярка, но при все това изпита пълната горчивина на удара върху самочувствието си и с мрачна досада си представяше предстоящия разговор. Когато стигна до магазина, той се опита да разпръсне лошите си предчувствия с всекидневната работа, но нямаше с какво да се заеме, търговията му беше в застой. За да си даде вид, че върши нещо, той закрачи тежко из магазина с тромави движения на неспокоен великан. Това наивно представление не измами дори малкото чираче, което надзърна страхливо от вратата на задното помещение и видя Броуди да се спира през няколко минути, заед с някоя ненужна работа, и да се втренчва с празен поглед пред себе си. Чу го да мърмори неясно нещо на себе си, в дълбок, смътен унес. С усета на уличен гамен момчето долови, до голяма степен с облегчение, че скоро ще бъде принудено да си търси друга, по-приятна работа. След една много дълга, сякаш безкрайна пауза, през която му се стори, че цялата сутрин ще мине, без нито един купувач да дойде, влезе един човек, когато Броуди позна като стар клиент. Той си помисли, че това е ако не високо поставен, то поне верен клиент, пристъпи към него и го поздрави с голяма, демонстративна сърдечност. Е, драги, с какво мога да ви услужа? Стреснат малко от такава радушност, човекът лаконично заяви, че иска само платнен каскет, обикновен прост каскет като онзи, който си купил преди известно време, на сиви каренца, номер 58. Като този, който носите ли? Попита Броуди насърчително. Купувачът се почувствува неудобно. Не, отговори той. Този е друг, носил го само в празник. Я да видя, каза Броуди изпоходен от смътна мисъл, протегна ръка, дръпна изведнъж каскета от главата на човека и го погледна. Отвътре, на лъскавата сатенена подплата, бе напечатано МШГ, омразната емблема на съседите конкуренти. Лицето му веднага пламна от гневно възмущение и той захвърли каскета обратно на собственика му. Така, значи? Викна той. Отивате при съседите за нова и елегантна стока, а? Само за празник? И после имате нахалството да идвате при мен за обикновен, прост каскет, след като при тях сте направили голямата покупка. Да не мислите, че аз събирам, каквото остане от тях. Вървете, купете всичките калпави буклуци от музея им за восъчни фигури. Няма да ви продам нищо, нито за стотинка. Човекът го погледна крайно смутен.
Но, господин Броуди, аз не исках да кажа това. Просто исках да опитам как е при тях, като нещо ново. Всъщност, жената е виновна. Тя ме накара да видя как изглежда новият магазин. Такива са жените, нали знаете? Но аз се връщам пак при вас. А пък аз не ви искам, изрева Броуди. Да не мислите, че може така да се отнасяте с мен? Няма да търпя това. Човек има пред вас, а не маймуна на клечка, като в проклетия им магазин. И той блъсна си умрук по тезгяха. Положението беше смешно. Броуди сякаш очакваше човекът да падне на колене и да го моли отново да бъде признат за клиент. В безумния си гняв сякаш очакваше другият да проси за честта да му се позволява да купува от него. По лицето на работника се изписа недоумение и той удивено поклати глава. И друга де мога да намеря, каквото ми трябва. Не се съмнявам, че сте важен господин, но сам режете клона, на който седите. Щом човекът си отиде, чувствата на Броуди изведнъж се уталожиха. Лицето му доби огорчен израз, когато разбра, че е направил глупост, която ще се отрази вредно на търговията му. Този човек, комуто той бе отказал да го обслужи, щеше да разправя, да преувеличава фяда си и вероятно само след няколко часа из Ливънфорд свободно щеше да се разнася в изопачен вид разказа за постъпката му. Хората щяха да правят неблагоприятни коментари за него и за надменните му обноски, но докато в миналото той би се наслаждавал на неприязнените им клюки, би се радвал безогледно на куткодякането им, сега, в светлината на горчивия си опит, почувствува, че хората, които чуеха този разказ, щяха да решат, че не желаят да се подлагат на подобно унижение и в бъдеще отдалеко щяха да заобикалят магазина му. Той присви очи при тези тревожни мисли и прокле човека, хората и града. Когато стана 1 часът, Броуди подвикна на момчето, че ще излезе за половин час. Тъй като след напускането на Пери бе останал безотговорен човек, който да поеме работата, той само рядко си отиваше вкъщи за обед и в такива случаи, въпреки че работата бе намаляла значително, ставаше нетърпелив и раздразнителен до избухливост, когато поемаше дългия път към къщи. Някакъв странен и безоснователен оптимизъм го караше да вярва, че може да пропусне нещо, което решително да тласне търговията му към добър път. Затова днес мина само няколко крачки надолу по улицата и влезе в заведението Гербът на Уинтоновци. Преди последните 12 месеца за него беше немислимо да влезе тук освен късно вечер или през една специална странична врата, отредена за него и останалите членове на философския клуб, но сега посещенията му бяха нещо обикновено. Днес Нанси, хубавата келнерка, му поднесе студен пастет и туршия от червено зеле за обед. Какво ще пиете днес, господин Броуди? Чаша бира? Го попита тя изпод тъмните си завити мигли. Броуди я изгледа мрачно и въпреки унинието си забеляза как няколко мънички жълти лунички се открояваха на млечно-бялата и кожа като нежните златни капчици, по яйцето на червеношийка. Би трябвало вече да знаеш, че никога не пия бира, Нанси. Не мога да я понасям. Донеси ми малко уиски и студена вода. Нанси разтвори устни, като да каже нещо, но макар че искаше да възрази, че според нея е жалко такъв фин човек като него да пие толкова през деня, тя се побоя и не каза нищо. Тя смяташе господин Броуди за важен и виден джентълмен, чиято жена, доколкото сведенията й бяха точни, била истинско плашило. Ето защо към интереса и към него се прибавяше съчувствие, особено сега, когато той имаше такъв израз на дълбока и меланхолична разсеяност. Според нея той бе надарен с всички необходими елементи на една романтична личност. Когато тя му донесе уискито, Броуди й благодари, като вдигна мрачния си, безрадостен поглед, който сякаш не я отблъскваше, а привличаше. Тя се навърташе около масата, искайки да предугади желанията му, а докато се хранеше, той внимателно я следеше с крайчеца на окото си. Хубава малка кукла, помисли си той, като плъзна поглед от малките и нозе в прибрани обувки, по-добре оформените и глезени под тесните черни чорапи, по-твърдите и стегнати бедра и малките, но пълни гърди, до устните й, които се открояваха червени като листчета на фуксия върху бялата й кожа. Разглеждайки я така, чувствата му изведнъж се пробудиха. Изпълни го внезапно страхотно желание за всички сладостни удоволствия, които му бяха отказвани, искаше му се още сега да стане от масата и да смачка Нанси в огромната си прегръдка, да почувствува в ръцете си нейното младо, стегнато, съпротивляващо се тяло, вместо робския, отпуснат вързоп, който толкова отдавна бе принуден да приема.
В тоя миг той едва успяваше да преглъща, а гърлото му пресъхна от напора на друг апетит. Той бе чувал откъслечни тихи думички и заболени намеци за Нанси, които бурно разпалваха жаждата му, подсказваха му, че тази жажда може лесно да се утоли. Но с върховно усилие на волята той се овладя и продължи машинално да яде, впил пламналия си поглед в чинията. Друг път повтаряше си той, разбирайки, че трябва да е готов за важната среща след обед, че трябва да се въздържа, да се ограничава до часа на разговора с Солпър, защото този разговор можеше да е от решаващо значение за бъдещето на търговията му. Докато привършваше набързо обеда си, той не погледна отново към нея, въпреки че присъствието й го омагьосваше, а потъркването на тялото и ръката му, когато прибра чинията му, го накара да стисне зъби. Друг път. Друг път. Той мълчаливо прие бисквитите и сиренето, които тя му донесе, и бързо ги изяде, но когато свърши, се изправи, застана близо до нея и многозначително пъхна една монета в топлата й ръка. През последните седмици ти наистина добре се грижеше за мен, каза той и я погледна особено. Няма да те забравя. О, господин Броуди, да не би да не идвате вече тук. Извика Нанси загрижено. Ще ми е мъчно, ако не дойдете пак. Ще ти бъде ли мъчно? Отвърна той бавно. Това е хубаво. Ние с тебе не си подхождаме зле, струва ми се. Но не се безпокой. Ще се върна. Той замълча и после тихо добави. Да. И може би знаеш за какво. Нанси се умя да се изчерви и кокетно наведе глава. Въпреки че се бе страхувала от обратното, тя почувствува, че Броуди я е забелязал и е склонен да я облагодетелствува с вниманието си. Тя изпитваше интерес към него, бе очарована от силата му, тъй като не беше девственица, природата й се отзоваваше по-пламенно на излъчващата се от него жизнена сила. А толкова щедър беше с парите си този господин Броуди. Такъв голям човек като вас не може да намери нито особено в едно дребно същество като мен, измънка тя предизвикателно. Вие дори не бихте пожелали да опитате. Ще се върна, повтори той, изгледа я втренчено, пронизващо, после се обърна на пети и излезе. За миг тя остана съвсем неподвижна. Само очите й блестяха от задоволство, престорената й смиреност изчезна. Тя изтича до прозореца и се изправи на пръсти да го проследи с поглед надолу по улицата. Когато се върна в магазина, Броуди направи върховно усилие да разпръсне пламенните видения, които така приятно нахлуваха в съзнанието му, и се опита да подготви мислите си за предстоящото посещение на господин Солпър. Но на мислите му липсваше последователност и връзка, и този път както винаги той не бе в състояние да си състави някакъв определен, оригинален план за действие. Щом започнеше да обмисля някоя идея, съзнанието му изведнъж се отплесваше и той отново си спомняше за Нанси, за топлия и поглед, за възможностите да устрои среща с нея. Отвратен, той се отказа от борбата. Тъй като почувствува, че ще трябва сляпо да изчака развоя на разговора, преди да се опита да му влияе, той стана и слезе от кантората в магазина, за да дочака пристигането на посетителя. Както бе указано в писмото му, точно в 3 часа господин Солпър пристигна в магазина и Броуди, който го очакваше, веднага пристъпи напред и го поздрави. Но като си стиснаха ръце, Броуди сякаш усети повече твърдост и по-малко непринуденост в ръката на другия. Той обаче потисна подозрението си и каза със силно престорена сърдечност. Заповядайте в кантората ми, господин Солпър. Времето е хубаво за този сезон. Да, наистина много меко време. Но посетителят някак си не бе склонен да разисква за времето. Щом седнаха на противоположните страни на бюрото, той изгледа Броуди с формално любезно изражение и после отмести погледа си. Той добре разбираше положението на Броуди и в името на старите връзки бе решил да не бъде строг, но сега острата миризма на алкохол, която се носеше около домакина, и небрежния, фамилиарен начин, по който го бе поздравил, го настроиха силно против него. Самият Солпър бе човек с здраво установени възгледи по моралните въпроси, бидейки ревностен член на сектата на Плимутските братя, а освен това бе ентусиазиран сътрудник на Шотландското въздържателно дружество. Облечен в скъпи, добре ушити дрехи, той седеше в кантората, разглеждаше отлично поддържаните си ногти и сви устни по начин напълно противен на интересите на Броуди. Ако това ясно време се задържи, добре ще напреднат сурента, продължаваше Броуди.
Тромавият му разум не можа да се нагоди към враждебното отношение на събеседника, тъпият му мозък го караше да продължава да прави забележки по калъпа, установен от подобни разговори в миналото. Аз често се разхождам из полето, когато имам възможност. Да, наистина обичам да гледам как чифтяк и коне обръщат тлъстата, богата земя. Солопът го остави да продължава, после изведнъж го прекъсна с студен, язвителен глас. Господин Броуди, задълженията ви към моята фирма общо възлизат точно на 124 лири, 10 шилинга и 6 пенса. Дошъл съм по искане на съдружниците си да настоя за уреждане на сметката. Броуди млъкна, сякаш някой бе гръмнал срещу него. Какво? Какво приказвате? Разбирам, че сумата е голяма, но вие отлагахте изплащането на сметките ни при последните три посещения на нашия представител и поради голямата сума и обстоятелството, че сте наш стар клиент, реших, както може би сте предположил, да дойда лично и да настоя за изплащане. В съзнанието на Броуди свирепо се вкопчиха в борба две противоположни сили, ярост поради поведението на Солопър и изумление от размера на дълга. Макар че нямаше документи, по които да провери, той веднага разбра, че споменатата от Солопър цифра сигурно е точна, колкото и да го поразяваше. Тези хора никога не правеха грешки. Но леденото отношение на Солопър го слисваше, а фактът, че е безсилен да се справи с него, както би желал, го вбесяваше. Ако имаше тези пари, той би платил на Солопър незабавно и веднага би прекъснал отношенията си с тази фирма, но напълно съзнаваше, че му е невъзможно да направи това и с труд потисна гнева си. Вие сигурно ще дадете на един стар клиент като мен време да се оправи, успя да произнесе той, като прикрито признание за неспособността си да намери парите. Не сте ни платили нищо от повече от 12 месеца, господин Броуди, и ние естествено започваме да се безпокоим. Опасявам се, че съм принуден да настоя да платите сметката сега. Броуди погледна него, после касата в стената, за която знаеше, че съдържа не повече от 5 лири и напразно насочи мислите си към своята банкова сметка, от която бе останала нищожна сума. Ако не платите, продължаваше Солопър, ще сме принудени да настояваме. Не ни е приятно, но ще трябва да настояваме. Погледът на Броуди стана свиреп като на раздразнен бик. Не мога да платя, каза той. Днес не мога да платя. Но няма да има нужда да настоявате, както казвате. Трябва добре да знаете, че Джеймс Броуди е честен човек. Ще ви платя. Но трябва да ми дадете време да събера парите. Как смятате да направите това, ако мога да попитам, господин Броуди? Можете да питате, колкото си искате, но аз не съм длъжен да ви осведомявам. Всичко, което трябва да знаете, е, че ще си получите скъпоценните пари до края на седмицата. Казах, а думата ми е достатъчна гаранция. Солопър го погледна и чертите му малко се смекчиха. Да, каза той след малко. Зная, че имахте неприятност, господин Броуди. Тези компании с модерни магазини, които подбиват цените. Той изразително свира мене. Но ние също си имаме неприятности и задължения, които трябва да посрещаме. В тия времена няма място за сантименталност в търговията. Но все пак... Как точно стоят нещата с вас? Броуди се опита да измисли убийствен отговор, но внезапно с мрачна насмешка му хрумна, че нищо не би стреснало събеседника му повече от голата истина. За две седмици имам приход по-малко от 3 лири, изтърси той рязко. Как ви се струва това? Солопър ужасен вдигна добре гледаните си ръце. Господин Броуди, вие ме поразявате? Казваха ми, но не вярвах, че сте толкова зле. За момент той се загледа в суровото лице на Броуди, после каза по-любезно, в борсовите среди има една поговорка, над която може да се позамислите. Понякога е по-добре да съкратиш загубите. Съкратете загубите си, вместо да пропаднете. Не пробивайте с главата си камен на степа. Ще ми простите. Но нали разбирате какво искам да кажа? Той стана да си върви. Не разбирам. Какво по дяволите искате да кажете? Викна Броуди. Аз съм тук, винаги съм бил тук и, ей Богу, тук ще остана. Солопър се спря на половина път до вратата. За ваше добро ви говоря, господин Броуди, каза той. Каквото ви казвам, е съвет. Можете да го последвате или не, но опитът показва, че вие тук се намирате в невъзможно положение. На времето си тук сте имали великолепна работа, но сега тия хора до вас могат да ви бият по 100 различни начина. Помнете,
че сега сме 1881 година. Ние всички освен вас работим с нови идеи и нови методи. Колелата на прогреса са ви прегазили. Мъдрият човек разбира кога е победен и ако бях на ваше място, щях да затворя магазина и да спася, каквото мога. Защо не се измъкнете от тук и не започнете нещо друго? Такъв едър човек като вас би могъл да обзаведе ферма и да я разработи отлично. Той искрено протегна ръка и на тръгване каза, няма да ни забравите в края на седмицата, нали? Броуди гледаше подиремо с неподвижно, безизразно лице, стиснал ръба на бюрото, докато жилите по гърба на ръцете му побеляха под тъмната, обрасла с косми кожа, а вените се издуха като възлести въжета. Да обзаведа ферма. Пошепна Броуди. Той сигурно не знае колко малко ми е останало. Мислите му с безумно съжаление се втурнаха навън, на открито, и той промълви. Той все пак е прав. Това би било живот за мен, само да можех да го направя. Бих могъл да живея близо до земята, която толкова обичам, земята, която трябваше да е моя. Но сега вече не мога. Трябва да продължа борбата тук. Сега вече Броуди разбираше, че ще трябва да заложи къщата, единственото си останало имущество, за да намери пари, с които да уреди сметките си с Солпър и да ликвидира останалите задължения, натрупали се постепенно върху него. Никой нямаше да знае, той щеше тайно да отиде при адвокат в Глазго, който да уреди всичко, но още от сега изпитваше неясното чувство, че къщата му вече не му принадлежи. Струваше му се, че е принуден със собствените си ръце да започне събарянето и разрушаването на солидната сграда, която камък по камък, като постепенно израстващ замък на надеждите му, се бе издигала пред очите му. Той обичаше къщата си, но сега трябваше да я заложи, за да спаси честта на името си. Преди всичко трябваше да запази ненакърнено името си на почтен и честен търговец, трябваше веднага да докаже, че той, Джеймс Броуди, не остава длъжен никому нито стотинка. Имаше неща, които той не можеше да направи. После изведнъж, отклонен от внезапен контраст, сякаш си спомни нещо друго. Очите му блеснаха, долната му уст набавно се издаде напред, устата му се изкриви в лека усмивка. Насред пустинята на грижите си той изведнъж забеляза зелен оазис на наслаждения. Имаше неща, които той можеше да направи. Мрачен, скрил в душата си тайната си цел като тайната на някое престъпление, той напусна магазина, без да го заключи, и бавно закрачи към герба на Уинтоновци. Седмо римско. Госпожа Броуди почиваше на кушетката в гостната, това беше необичайна отпуснатост от нейна страна, особено в този ранен следобеден час, когато би трябвало прилежно да се занимава с миенето на чиниите. Днес обаче силите я бяха напуснали по-рано от обикновено и беше почувствувала, че трябва да си почине, преди да се свечери. Толкова съм отмъляла, бе забелязала тя на баба Броуди, като че ли ей сега ще ми прилошее. Струва ми се, че трябва мъничко да си полегна. Старицата я изгледа с укор, побърза да излезе от стаята от страх да не би да я помолят тя да измие съдовете, и отговори. Зная, че не ти трябва много, за да се разстроиш, все пъшкаш и охкаш за здравето си напоследък. Когато бях на твоите години, вършех два пъти повече работа и окото ми не мигаше. Въпреки това, щом тя излезе, мама отиде тихичко в гостната, полегна и сега, почувствувала се по-добре, освежена и ободрена, лениво разсъждаваше, че ако беше превърнала в навик тази кратка следобедна почивка на по-млада възраст, може би щеше да се запази по-добре. Все пак беше благодарна, че от 10 дена насам не беше изпитала мъчителната спазма, а само онази провлечена болка, с която бе свикнала толкова отдавна, че почти не й обръщаше внимание. Бяха изминали около 3 седмици, откакто парите бяха изпратени на мат, но ако се съдеше по неговото мълчание, 40-те лири можеше да са все още на сигурно място в касите на Максевич. Дори като си помислеше за това смешно, омразно име, побиваха я леки тръпки. Много усилия изтруваше да скъта от тук оттам първата вноска за дълга си, да отделя и да пести скъпернически, за да може от време на време с радост да пусне няколко монети в специално отредената тенекиена кутия, скрита в личното и чекмедже за тази важна цел. Поради мъчителната трудност, с която събираше парите, струваше и се, че следващите 2 години дългът щеше да виси заплашително над главата и като вечно готов да я посече меч. Всичко това, разбира се, беше свързано за нея с мати сега, сред тревожните мисли за положението, в което се намираше, за нея бе достатъчно само да се сети, че той се завръща, за да се оживи лицето и отбледа усмивка.
В дълбините на сърцето си мама беше твърдо убедена, че щом се завърне, мать ще й протегне ръка с обич и състрадание и с една дума ще я освободи от тази тързаеща отговорност. Ъглите на стиснатите устни се отпуснаха, когато си помисли, че още малко и нейният син ще бъде отново в прегръдката й, ще я утеши и стократно ще я възнагради за свръхчовешкото усилие, което бе направила заради него. Представяше си последните етапи на пътуването му, виждаше го нетърпелив и мъжествен да крачи по палубата на кораба, стремително да слиза на сушата, сетне да бърза припряно по многолюдните, шумни улици, да седи неспокойно в ъгъла на железопътното купе и най-после стремглаво да се качва на файтона, който щеше да го доведе пак при нея. Видението на неговото завръщане витаеше пред нея, заслепяваше я с близостта си и въпреки това, когато погледна безцелно през прозореца и най-сетне си даде сметка, че пред портата е спрял натоварен с багаж файтон, челото й се набръчка от съмнение, сякаш не можеше да повярва на очите си. Това не можеше да бъде мат. Нейното момче. Родният й син. И все пак, като по чудо, това беше той, завърнал се най-сетне при нея. Той слизаше от файтона нехайно, сякаш не беше пропътувал 3000 мили по море и суша, за да дойде при нея. С внезапен вик мама се повдигна, стъпи на крака, изтича през глава навън и беше го стиснала в прегръдките си, кажи речи, преди той да слезе от файтона. Мат! Задъхваше се тя, омаломощена от напиращите си чувства. О, мат! Той се дръпна малко назад, недоволен. По-спокойно, мама. Полека. Още малко и ще ме удушиш. О, мат. Милото ми момче. Шепнеше тя. Най-после се върна при мене. Стига, мама. Извика мат. Не ме заливай с сълзи. Аз съм свикнал на сух климат. Хайде, стига новата ми вратовръзка не е носна кърпа. При тези възражения тя най-после го пусна от прегръдката си, но не искаше да го остави съвсем и вкопчила се с обич в неговия рукав, сякаш се боеше, че може да го загуби отново, горещо възкликна. Просто не мога да повярвам, че си отново при мене, синко. Уморените ми очи се радват да те видят, защото аз мислех за тебе в момента, когато пристигна. Ти много, много ми липсваше. Е, ето че сме си пак тука, старо, присмяй се той. Пак в същия стар Ливънфорд, в същата стара бащина къща, при същата стара мама. Госпожа Броуди го погледна с безкрайна обич. Всичко тук можеше да е същото, но той беше се променил, беше съвършено различен от незрелия младеж, който я бе напуснал едва преди 2 години. Божичко! Мат! Извика тя. Изглеждаш толкова елегантен. Има в тебе нещо, от което просто ми се спира дъхът. Сега си вече мъж, синко. Вярно, съгласи се мат, разглеждайки всичко наоколо си освен нея. Аз понаучих някои и други неща, откакто се разделихме. Скоро ще им покажа в това старо градче какво се нарича вкус. Дявол да го вземе, колко дребно ми се вижда всичко тука, като го сравня с това, на което съм свикнал. След това той извика на файтонджията с заповеднически тон. Внес багажа ми, Джилде звезда. Звезда бързо. Б. П. Р. Майката с гордост забеляза, че той, който беше заминал с едно малко, обковано с пиринч съндъче, сега се връщаше с безбройно много чанти и куфари. Пък и можеше ли той в онзи паметен ден, когато тя го остави да изпърполи изпод нейните крила, да се обърне към някой файтонджия с тон на такова властно пренебрежение? Тя не можа да се въздържи и да не изкаже изпълненото си с любов възхищение от промяната, докато влизаше подир високомерния си син в хола. Ах, това не е нищо. Нехайно възкликна Матю. Там свикнах да имам цяла свита слуги, черни, нали знаеш? И човек така свиква да ги командува насам натам, че няма нищо трудно да накараш да потича този стар гаривала звезда. Само че трябва да му се плати, мама, нали? Случайно нямам дребни пари в момента. Целият му вид изразяваше чувството, че стои по-високо от задължението да плати на някакъв си файтонджия и с последен снисходителен поглед той се обърна и влезе в къщата. Мама изтича да си вземе портмонето и веднага уреди сметката, а когато се върна и грижливо затвори вратата, да не би внезапно отново да й отнемат сина, купчината куфари в хола я зарадва, в сърцето й от щастие звучаха думите. Звезда файтонджия. Б. П. Р. Върнал се е. Мат се е върнал завинаги. Намери го в кухнята, където се беше излегнал в креслото с протегнати напред крака, с ръце, увиснали от облегалките, слъхаща от цялата му поза великосветска скука. Много уморително пътуване.
промърмори Мат, без да си помръдне главата. Намирам, че влаковете тук са много шумни. Просто дяволски те заболява главата. Почини си. Почини си тогава, момчето ми, възкликна мама. Сега си у дома и това е най-важното. Тя замълча, понеже искаше да каже толкова много неща, че не знаеше откъде да започне, а от друга страна разбираше, че не може да си позволи да задоволява себичното си любопитство, преди да възстанови силите му с някоя хубава закуска, приготвена от собствените и любещи ръце. Страшно искам да чуя всичко, което ще ми разкажеш, Мат, рече тя, но нека първо ти приготвя нещичко да си хапнеш. Смахване на ръката той отхвърли предложението за закуска. Защо не, скъпи? Малко студена шунка или чиния чорба от леща. Сигурно ще ти дойде добре. Нали си спомняш онази хубава, хранителна супа, гдето я правех едно време за тебе? Винаги си я обичал. Мат решително поклати глава и каза. Сега не ми се яде. Сега съм свикнал да вечерям по-късно. Освен това аз позакусих в Глазгоу. Това малко я огорчи, но тя все пак настоя. Сигурно си жаден след пътуването, синко. Пини една чаша чай. Никой друг не може да го прави като мене. Е, добре, съгласи се Мат. Давай чая, щом не можеш да измислиш нещо по-хубаво. Мама не разбра какво се криеше в тия думи и обзета от трескава любов, се втурна да му приготви чай, а когато донесе голямата чаша, от която се вдигаше пара, тя се настани на ниско столче пред него и почна да следи с жадни очи всяко негово движение. Мат не се смути от ненаситния и, втренчен поглед и както сърбаше чая, небрежно извади от джоба си светла кожена табакера, взе дебела пура, издърпа от нея сламката и я запали, показвайки с действията си по-ясно, отколкото би могъл да го обясни с думи, че е господар на себе си, че е истински светски човек. Докато изучаваше непринудените му движения и се възхищаваше от модния, малко небрежен вид на неговия костюм от гладък, светъл плат, тя забеляза с известна загриженост, че лицето му беше се променило, че то се беше състарило повече, отколкото бе очаквала. Особено очите му бяха се състарили и изглеждаха по-тъмни от преди, а тънка мрежа от бръчки окръжаваше ъглите на клепачите. Чертите му бяха се изострили, цветът на кожата бе станал по-нездрав, почти с жълтеникав оттенък, а бузите като че бяха силно опънати върху рамката на челюстите. Сега мама беше убедена, че след раздялата му с нея някаква сурова и мъчителна преживелица бе помрачила живота му и понеже сметна, че малко се е посъвзел, каза му с нежен тон. Разкажи ми всичко, Мат. Синът я изгледа изпод полупритворени клепачи и рязко отговори. Какво да ти разкажа? Ами че всичко, синко. Не можеш да излъжеш майчиното око. Никой е бил жесток към тебе. И несправедлив. Но аз зная толкова малко. Разправи ми защо напусна Индия и какво. Какво се е случило на връщане? Очите му се отвориха повече. Той размаха пурата и веднага стана приказлив. Ах, това ли? Започна той. Това е лесна работа. Няма нищо за разправяне. Просто напуснах службата си, защото ми дойде до гуша. Да си кажа правичката, мама, не можех да понасям този проклет догвала звезда началника на службата. Във всичко намираше грешка. Случеше ли се малко да закъснея сутрин след някоя вечер, прекарана в клуба, или пък да си позволя един ден отпуска, само за някоя малка забава, нали разбираш, ставаше просто непоносим. Мат изгледа майка си с обиден вид, смукна от пурата си и добави с възмущение, нали знаеш, никога не съм понасял да ми се налагат. Никога не съм бил от тези, които търпят да им заповядват. Не ми е по характера. Затова му казах направо какво мисля за него и му обърнах гръб. Звезда пощенски раздавач, тука преносно, канцеларски плъх. Б. П. Р. Не поприказва ли за това с господин Уалди, Мат? Запита го мама, споделяйки негодуванието му. Той е от Ливънфорд и е добър човек. Известен е със своята справедливост. Че точно за него говоря, за този сур звезда, раздразнено се сопна Мат. Тъкмо той се опитваше да се държи с мене като с някои коли, а не като с господин. Добави той. Той не е нищо повече от един проклет, христолюбив експлоататор. Звезда свиня. Б. П. Р. Мама го погледна леко разтревожена и объркана. Това ли е причината, синко? Не е било право да се държи така с тебе. Тя помълча и плахо додаде. Ние мислехме, че може да е поради здравето ти. Здравето ми е непоклатимо като канара, рече навъсено Матю. Всичко беше заради тази омразна работа.
Всичко друго ми харесваше там. Чудесно щях да живея, ако ме бяха оставили на мира. Но няма да му дам да ме тъпче, тая стара свиня. Аз пак ще отида в чужбина. В Бирма или този път в Малая? Няма да остана в това нищожно градче след всичко, което съм видял. На госпожа Броуди се сви сърцето. Нейният син, който едва си беше дошъл у дома, който току-що се бе върнал в нейните прегръдки, още с първото отваряне на устата говореше, че ще я напусне, че отново ще се запъти като Александър Велики да търси нови завоевания в онези диви чужди страни, пред които тя изпитваше ужас. Поне за малко не дай мисли за това, мили, промълви мама с треперещ глас. Може да си намериш тук работа, която да ти допадне повече. Тогава няма да има нужда пак да ме оставяш. Мато тревисто се засмя. Нима допускаш, че бих могъл да живея в такава дупка след живота, който водех там? Какво можеш да ми предложиш тук в замяна на онзи живот? Помисли си, извика той. Там имаше клуб, вечери в дома на офицера, танци, конни надбягвания, състезание на поло, слуги, които трепереха за мене, всичко, което можех да пожелая. Той така я заслепи с романтичните си измислици, че тя го виждаше да се движи в най-висшите кръгове, да седи на полкови вечери рамо до рамо с офицери с червени парадни мундири и с дами, облечени в лъскав сатен, и сломена, защото не бе в състояние да му предложи нищо подобно в замяна, мама можа само безпомощно да каже. Зная, че у нас няма такива неща, синко. Но аз ще. Ще направя всичко, каквото мога, ще се грижа за теб, да се чувствуваш добре тука. Синът ти не й отговори и красноречивото му мълчание я накара да се подвълми, изумена, че разговорът върви така мудно, сякаш след 2-годишна раздяла той нямаше какво да й разкаже, нямаше желание да узнае как е живяла тя в негово отсъствие. Добре ли пътува на връщане? Най-после се реши да го попита тя. Сносно. Доста добре, отвърна мат. Времето беше хубаво, но към края се отекчих. Слязох от кораба в Марсилия. Нали там ти изпратих? Твоите пари, колебливо забеляза мама. Получи ли ги? Да, получих ги, небрежно отговори мат. Но мина много време, докато дойдат. Мъчно се получават и лесно харчат. Сигурно са ти трябвали за нещо много важно всичките тези пари, мат. Точно така, отвърна синът. Аз имах нужда от тях, това е достатъчно, нали? Прав си, мат, съгласи се госпожа Броуди. Разбрах от телеграмата, че са ти крайно необходими. Но това бяха толкова много пари. Много, глупости. Сърдито се сопна мат. Както приказваш, ще си помисли човек, че тези пари не са били мои. Не съм ли работил за тях? Не съм те ограбил. Те си бяха мои и можех да ги харча, както поискам. Да ги харчиш, повтори тя, но те са ти трябвали за нещо по-важно, а не за да ги харчиш. Мат избухна в гръмогласен смях. Мама, ти ще ме умориш, нали знаеш? Че си дойдох по суша. Как може да пътува човек без малко пари за харчене? Той спря да се смее и я изгледа с престорена сериозност. Ще ти кажа какво направих, мама. Обиколих всички слепи просяци в Париж и разделих парите между тях. Това беше последното дребно забавление, което си позволих във веселия Париж, преди да се върна у дома, в това прекрасно кътче земя. Това съвсем зашемети мама, пред очите й изплува образът на Париж, за да я увери недвусмислено, че се е унизила, че се е натикала в лапите на нечестиви лихвари с единствената цел да изпрати сина си с пълна кесия всред безпътните наслаждения на покварения град. За какви ли необуздани и безразсъдни буйства на мат щеше да бъде принудена да плаща данък в течение на следващите 2 години. Въпреки пламенната си обич тя каза супреки с голям риск да го обиди. Ах, мат! Бих предпочела да не беше ходил на такова място. Не искам да кажа, че си употребил парите за лоши неща, мили, но този. Този град трябва да е пълен с съблазни за един младеж. Страх ме е, че това е била погрешна стъпка и съм сигурна, че Агнес ще си помисли същото. Той пак грубо се изсмя. Какво мисли или казва Агнес има сега за мене същото значение, както скърцането на някоя стара обувка. Много добре зная какво би си помислила, а колкото за приказките й, в тях има прекалено много черковни песнопения за моя вкус. Аз никога вече няма да седна на нейната кушетка. Не, тя не е жена за мене, мама. Между нас всичко е свършено. Мат, мат. Изтръгна се от мама. Не говори така. Сигурно не го казваш сериозно. Агнес е привързана към теб. Привързана.
Троснато отговори той. Нека пази привързаността си за тези, които я искат. Какво друго има у нея? Нищо. Многословно продължи Мат. Че аз познавам жени, които имат в малкото си пръстче повече, отколкото тя в цялото си тяло. Чар. Живост. Живот. Госпожа Броуди бе ужасена и както гледаше умолително сина си, внезапно и хрумна нещо. Да не си нарушил обещанието си, синко? Попита тя с уплашено тръпнещ глас. Матя изгледа със странен поглед, като се питаше дали старата мисли, че още е вързан за Политей. Може да е бил прекалено непредпазлив с нея. Само по някоя чашка холандска ракия от време на време, спокойно отговори той. Там се налага да пиваме, нали знаеш, заради черния дроб. Тя веднага си представи черния му дроб като сух, попиващ сюнгир, който го кара да пие алкохол, за да го напои, и щастлива, защото той се бе завърнал там, където в двоен смисъл климатът е по-умерен, смело отвърна на предизвикателните му думи. Агнес е добро момиче, Мат. Тя би била спасително пристанище за който и да е мъж. Тя ти беше вярна. Ти ще й разбиеш сърцето, ако я изоставиш сега. Добре, мама. Приветливо отговори Мат. Не се тревожи. Не се вълнувай. Ще се видя с нея, що ми искаш. Изведнъж му дойде на ума, че откакто се е обогатил с по-голям житейски опит, може да е забавно да се види отново с госпожица Мойер. Това е хубаво от твоя страна, синко. Иди да я видиш. Аз знаех, че ще го направиш заради мен. Веднага я олекна, понеже почувствува влиянието на любовта си над него, понеже знаеше, че щом се съберат младите, всичко ще се оправи. Ако той бе кривнал, Агнес щеше да го върне в правия път, а сега под влиянието на страха, че той може изведнъж да оттегли обещанието си, бързо продължаваше да го съветва. Страх ме е, че си водил много весел живот там, отвъд морето, Мат. Не те упреквам, моето момче, защото трябва да е било трудно да мислиш само за благочестивите неща в живота. Неясните му намеци я бяха поразили, трябваше да узнае повече, трябваше на всяка цена да се успокои. И тя продължи да разпитва, но нали си чел по една глава от Библията всеки ден, синко? Мат неспокойно замърда на стола си и я погледна с негодование. Говориш също като стария Уалди, мама, отвърна той нетърпеливо. Остава да ме питаш дали съм ходил по Чоринджи Роуд с текст от Светото писание, закачен на врата ми, и дали съм влачил със себе си Библията, когато съм излизал да се разхождам по площада вечерта. Не дай така, Мат. Не дай. Не обичам, когато говориш така лекомислено, разтрепера се мама. Той съвсем не успокояваше подозренията й, а ги изостряше. Може би сега, като си се върнал, ще ходиш пак с Агнес на молитвеното събрание. Толкова много държа на тебе сега. Искам да бъдеш щастлив, а пък без добродетелност никога няма щастие в този живот, мили. Какво разбираш ти от щастие? Рязко отговори Мат. Ти и преди винаги си имала окаян вид. Ще отидеш на събранието с Агнес, нали, Мат? Настояваше мама. Опитай само веднъж, за да ми доставиш удоволствие. Ще видя, уклончиво отговори той. Ще отида, ако искам да отида, но стига си ми чела проповеди. Не обичам това, не съм свикнал с него и няма да го търпя. Аз зная, че ще отидеш заради мене, пошепна госпожа Броуди и сложи загрубялата си ръка на коляното му. Знаеш, че Мери не е тука сега и аз нямам никого освен теб. Ти винаги си бил моето момче. Да, научих се, че Мери не била тука, захихика той. Къде е отишла след онова малко премеждие? Ше те. Не говори така, припряно го прекъсна мама. Това са срамни приказки. Тя замълча потресена, сетне додаде. Ние мислим, че е в Лондон, но вкъщи е забранено да се споменава името й. За Бога, не говори така пред баща си. Мат блъсна нейната милваща ръка. Какво ме интересува баща ми, разлюти се той. Сега съм мъж. Мога да правя, каквото си поискам. Вече не ме е страх от него. Зная това, Мат. Ти си чудесен мъж, закотка го майка му, но баща ти имаше ужасни неприятности, след като ти си замина. Моля те да не го ядосваш. Ако го ядосаш, най-много ще си изпатя аз. Не му казвай нищо за тези работи, които разказа на мен. Той толкова лесно се гневи напоследък, че те може да не му харесат. Той се тревожи. Търговията не върви както едно време. Пада му се, навъсено рече Матио и стана с чувството, че майка му, както винаги, го бе раздразнила. Да не мислиш, че давам пукната пара за това, което става с него.
Само да се опита да се залови с мене, толкова по-зле за него. Той се запъти към вратата и добави, сега ще се кача горе да се измия. Добре, Мат. Стаята ти е приготвена. Аз я поддържах готова за тебе от деня на заминаването ти. Жива душа не е влизала в нея и ничия ръка, освен моята, не я е докосвала. И леглото ти е добре проветрено. Върви и се освежи, а пък аз ще сложа масата за чай, докато си горе. Мама жадно го наблюдаваше в очакване на някакъв израз на благодарност за грижите й, но синът й още беше обиден и отиде в хола, без да й каже дума. Тя го чу да взима един от куфарите и да се качва по стълбата, на острила уши, вслушвайки се във всяко негово движение горе, тя го чу да влиза в стаята на баба си, чу неговия нов, високомерен смях, когато поздрави старицата с бурно многословие. Въпреки неспокойната и обърканост, шумът, който той вдигаше горе, и носеше утеха, изпълния горещо чувство на благодарност, понеже усещаше неговата близост. Нейният син беше наистина у дома, до нея, след всичките тежки месеци на раздяла. Тя тихичко пошепна благодарствена молитва и бързо се залови да приготвя вечерята. Скоро в кухнята се втурна Неси. Видяла куфарите в хола, тя се спусна развълнувана към майка си и се развика. Дошъл ли си е, мама? Какви големи куфари? Къде е той? Донесъл ли ми е подарък от Индия? Ах, искам да видя Мат. Къде е той? Госпожа Броуди каза и тя се затича горе, нетърпеливо викайки Мат, цялата пламнала от желание да го види. Обаче след няколко мига не си бавно слезе долу и пак застана пред майка си, но този път потисната, с начумерено лице, с обичайното си обидено изражение. Безкрайната й възбуда бе съвършено угаснала. Аз почти не го познах, забеляза тя със своя тон на възрастен човек. Съвсем не прилича на нашия Мат. Той като че ли ни най-малко не се зарадва, че ме видя. Хайде, Неси, възкликна мама, ти бълнуваш. Той е бил много дълго на път. Дай му време да си отпочине. Когато влязох, той пиеше нещо от мъничко кожено шишенце. Каза ми да не му преча. Той трябва да си разпакова куфарите, дете. Не бъди толкова нетърпелива. Има да мисли и за други неща, освен за тебе. Когато го попитах за моя компас, каза ми, че го бил изхвърлил. Каза ми нещо, което не разбрах. Уж, че приличал на твоя нос. Госпожа Броуди силно се изчерви, но не отговори. Чувствуваше се сигурна, че не си нещо греши, че трябва да е неправилно разбрала забележката на Мат, но все пак и домъчня при мисълта за намека, който тя може би е съдържала. Мислех си, че ще ми е донесъл някоя мъничка огърлица от корали или нещо подобно, не млъкваше Неси. Баба е също ужасно ядосана, казва, че е могъл да се сети и да й донесе нещо за спомен. Майче не е донесъл нищо за никого. Не бъди егоистка, Неси. Остро извика мама и изля в този упрек всичките насъбрали се у нея чувства. Има достатъчно други неща, за които брат ти може да си харчи парите, без да ги пилее за тебе. Да не съм чула от тебе нито една дума повече. Марш да повикаш баба си да слезе да препече хляб. Стиснала устни, госпожа Броуди наведе главата си още по-рязко, в своята вечна поза на преклонност, и безропотно се залови да слага масата за чай. Когато наближи времето за чая, Матио слезе долу в кухнята. Слаба руменина отцветяваше жълтата кожа на издадените мускули, той беше станал много по-приказлив, отколкото при пристигането си. Доловила лек, но твърде красноречив мирис в дъха му, мама мигновено разбра, че се е подкрепил за срещата с баща си. Като го наблюдаваше с Кришум, тя схвана, че въпреки самохвалните приказки той се боеше от предстоящата среща. Веднага забрави скорошното си унижение и всичко в нея отново се пробуди, за да го закриля. Седни на масата, на своя стол, синко. Не се изморявай повече. Няма нищо, мама, отговори той. Ще постърча малко прав. Схванах се от пътуването през последните дни. Приятно ми е, като се пораздвижа малко. Той се въртеше неспокойно из стаята, пипаше нервно всичко, което можеше да досегне, току поглеждаше часовника и все и се изпречваше на пътя, докато тя ходеше от килера към масата и обратно. Баба Броуди, влязла зад гърба му и седнала край огнището, извика. Брей, какво сновеш като сувалка? Това да не е някой навик, който си взел от онези чернокожи, да ходиш насам натам? Просто ми се завива свят, като те гледам. Тя все още беше ядосана, че не е получила от него подарък. Най-после Мат седна заедно с другите на масата.
Въпреки цялата му съпротивителна сила, колкото повече времето наближаваше към 5:30, толкова повече той се плашеше. Всички взимани от дни насам твърди решения да посрещне смело баща си и да докаже, че е човек с житейски опит, започнаха да се топят, а непоколебимото му намерение да запази при тази първа среща равнодушна самоувереност постепенно изчезваше. Навръщане у дома за него бе лесно да си казва, че 5 пари не дава за баща си, но сега, седнал на стадия си стол, на същата маса, между стените на същата непроменена стая, в очакване и с уши, наострени да чуят познатите твърди, тежки стъпки, той отново бе връхлетян и завладян от старите, свързани с тях представи, загуби целия си новопридобит външен блясък и смелост и отново се превърна в нервно чакащо момче. Инстинктивно мат се обърна към майка си и за своя досада видя бистрите й очи да го гледат с съчувствено разбиране. Той схвана, че мама долавя неговите чувства, че вижда опасенията му и извика, обзет от гневно негодувание към нея. Какво гледаш сега? Човек може да се пукне от яд, когато го гледаш така. Той втренчи поглед в нея, докато тя не сведе очи. В 5:30 го стресна добре познатото хлопване на вратата. Този звук съвпадаше до секунда с определения час, защото след продължителен период на неспазване на времето за хранене, без да обръща каквото и да било внимание на търговията, Броуди беше възобновил навика си да бъде педантично точен. Сега, при влизането на баща му в стаята, Матио събра силите си, овладя движенията на ръцете си, приготви се за яростно словесно нападение. Но Броуди не проговори, дори не погледна сина си. Той седна и започна спокойно да пие чая, който като че ли му доставяше безгранична наслада. Матио се смути. В никоя от картините, които си беше рисувал за тази среща, не беше се случвало нищо подобно и сега той изпита почти непреодолим подтик да извика като изпаднал в немилост ученик. Погледни, татко, аз съм тук. Обърни ми внимание. Обаче Броуди не му обръщаше внимание, а Малком продължаваше да се храни, забил поглед право пред себе си и без да промълви нито дума, докато на всички започна да се струва, че няма намерение да забележи своя син. Най-после, след дълго време, когато напрежението в стаята бе станало почти непоносимо, той се обърна и погледна Матио. С проницателен поглед, който виждаше всичко и изразяваше всичко, който пронизваше външната черупка на престорената смелост на сина му забиваше се в меката, гърчеща се плът под нея, проникваше и осветяваше по тайните дълбини в ума на Матио и сякаш казваше, така, най-после ти се върна. Познавам те. Ти си все същият безволев хлапак, а сега си претърпял и неуспех. Матио сякаш видимо се смали на ръст под този поглед и макар че се бореше с всички сили да гледа баща си в очите, не можа да издържи. Неговият поглед трепна, отмести се и сякаш за да унижи безкрайно надутата му суетност, се заби в земята. Броуди грозно се усмихна и след като, без да промълви нито дума, бе сразил и подчинил сина си, отвори уста и каза късо, с язвително натъртване. Ти пристигна. И все пак в тези малки по обем, прости думи бяха вложени 10 саркастични, неприятни значения. Мама се разтрепера. Изтезаването на сина й бе започнало и макар и да виждаше, че то щеше да бъде по-лошо, отколкото бе очаквала, не смееше да каже нито дума от страх да не влоши настроението на мъжа си. Очите изпряха върху нейния мат с ужасено, съчувствено съжаление, а Броуди продължи. Истинско удоволствие е да види човек отново твоето смело, хубаво лице, макар и да е станало жълто като жълтица. Като си помисля сега, лицето ти винаги е било бледо, но от златото, което си спестил отвъд морето, направо те е хванала жълтеница. Намерил отдушник за всичките си огорчения и мъки през последните месеци в тези жлъчни нападки, той започна да се разпалва и измери Матио с критичен поглед. Струваше си, че замина, дума да не става, струваше си, продължи той. Сигурно си ни донесъл цели купища злато от чуждите страни, където си робувал. Сега трябва да си богаташ. Богат ли си? Подметна той пак. Матио мрачно поклати глава и при това мълчаливо отрицание веждите на Броуди се вдигнаха с безгранична подигравка. Какво? Викна той. Не си донесъл цяло състояние. И таз хубава. Пък аз, като съдех по начина, по който си се разхождал из Европа и по разкошните големи куфари в хола, помислих, че имаш цели планини от пари. Тогава, щом не си толкова богат, защо я докара до там, че те изхвърлят от службата? Не ми харесваше, измънка Матио. Я гледай, я гледай.
Забеляза Броуди тъй, сякаш говореше на всички присъствуващи. Не му харесвала службата. Трябва да е големец, за да не може лесно да му се угоди. При това е достатъчно откровен и честен да си признае, че не му харесвало. След това се обърна към Матио и вече с по-суров тон възкликна. Да не би да искаш да кажеш, че службата не е харесала теб. Тука, в Ливънфорд, ми казаха, че направо те изритали оттам. Че самият ти вид толкова им омръзнал, колкото и на мене. Той замълча, сетне продължи приветливо. Все пак може би не съм справедлив спрямо тебе. Не се съмнявам, че имаш предвид нещо блестящо. Някоя чудесна нова длъжност. Нали? Неговият тон изискваше отговор и Матио промърмори. Не. Сега той изпитваше към баща си мрачна омраза, чиято сила го разтърси. Обзет от чувството, че е непоносимо унижение да говорят така на него, обиколилия света, опитния, обигран денди, той се кълнеше вътрешно, че макар и да не оказва сега съпротива, когато събере сили, когато се съвземе от пътуването, ще си отмъсти за всички обиди. Нямаш нова длъжност, на която да постъпиш? Продължаваше Броуди с престорена приветливост. Нито длъжност, нито пари. Върнал си се само за да живееш на гърба на баща си. Върнал си се като бито псе. Сигурно мислиш, че е по-лесно да бъркаш в моята кесия, отколкото да работиш. Матио потрепера с цялото си тяло. Какво? Провикна се Броуди. Студено ли ти е? Това сигурно е поради рязката промяна след голямата жега, която си бил принуден да понасяш, когато си работил в чужбина, докато си хванал жълтеница. Скъпата ти майка ще трябва да ти извади малко топли дрехи от твоите разкошни големи куфари. Добре си спомням, че все те навличаше с фланели, когато беше момче. А нима сега, когато си станал смел, пълнолетен мъж, бива да те остави да се простудиш? Не, не. Ти си ни премного скъп и мил, за да допуснем такова нещо. Той подаде чашата си да му налеят още чай и забеляза. Отдавна вече не ми се е услаждал толкова чаят. Просто ми се отваря апетит, като виждам пак мизерната ти мутра. Матю не можеше да търпи повече тези гаври, престана да се преструва, че яде, стана и угнетено измънка, обърнат към мама. Не мога да понасям повече. Не искам чай. Ще изляза. Седни. Изрева Броуди и го блъсна на мястото му с стиснати умрук. Веднага да седнеш. Можеш да си отидеш, когато аз ти кажа, но не и преди това. Не съм още свършил с тебе. И когато Матио се отпусна на мястото си, Броуди язвително продължи. Нима ще ни лишиш от удоволствието да бъдем в твоето общество. Отсъствувал си 2 години, пък не можеш да останеш вкъщи 2 минути. Нима не виждаш, че всички чакаме да чуем да ни разкажеш чудните приключения, които си имал там, отвъд морето? Просто сме те зяпнали в устата. Хайде, разкажи ни. Какво да ви разкажа? Мрачно полита Матио. За великолепните ти вълнуващи преживелици отвъд морето. За ръджите и принцовете, с които си ял и пил. За слоновете и тигрите, които си убил. Само че разказвай по-бързо, за да нямаш време да измисляш. Предполагам, че трябва да си страшен храбрец сега. Сигурно няма нищо, което да не можеш да направиш. Може би мога да направя повече, отколкото мислиш, полугласно промърмори Матио. Хайде де! Подигравателно се изсмя Броуди, улавяйки се за тези думи. Ти искаш да ни изненадаш, нали? Това е все същата стара история като преди, все чуваме какво ще направиш. Никога какво си направил, но винаги какво ще направиш в бъдеще. Дявол да го вземе! Като те гледам такъв смачкан и с тези безвкусни контешки дрехи, започвам наистина да се чудя какво ще направиш. Нарасналият му гняв почти го задушаваше, но той се овладя с усилие и продължи със същия спокоен, ироничен тон. Е, няма значение. Такова щастие е, че си се върнал, че не бива да бъдем твърде взискателни към теб. Най-важното е, че си се върнал здрав и читав след всички ужасни опасности, за които не искаш да говориш поради прекалена скромност. Трябва да поместим в адвертайзер съобщение за твоето връщане. Тогава всичките ти прекрасни приятели и особено приятелките ти ще узнаят, че си се прибрал. Те ще се струпат около тебе като мухи около гърне мед. Това и харесваш, нали? Да те ухажват жените и да тичат подир тебе? Матио не отговори и след кратко мълчание Броуди продължи, подигравателно свилостни. Предполагам, че идущата неделя твоята майка ще те издокара и ще те заведе на черква да ти се възхищават всичките прекрасни богомолци.
Можеш дори да се вмъкнеш пак в хора, ако си достатъчно угодлив, та всички да чуят как ще издигнеш сладкия си глас за възхвала на Господа. Много мъжествено нещо е да пееш пак в хора, нали? Отговаряй, чучулата кава. Чуваш ли какво ти казвам? Няма да пея в никакъв хор, сопна се Матио и мрачно помисли колко подхождаше на баща му да изрови някой спомен от миналото и да го използва за подигравка, за да постави него, сина си, в смешно положение. Блудният син отказва да пее, присмиваше се Броуди. Чували ли сте такова нещо? А има такъв хубав, нежен глас. Е, мили мой, продължи той срамжене, ако не искаш да пееш за майка си, ще пееш на мен. Ще ми пееш, каквото ти свира. Не мисли, че не те виждам цял целеничък какъв си. Виждам те. Ти опозори и себе си, и мене. Не си благоволил да си гледаш работата като мъж. Трябваше да се върнеш у дома, при любвеобилната си майка, като набито псе. Но да не мислиш, че това ще мине и при мене. Ще се държиш прилично, когато съм наблизо, или, бога ми, толкова по-зле за тебе. Разбираш ли какво искам да ти кажа? Той рязко стана от масата и свирепо се втренчи в сина си. Още не съм свършил с теб. Аз ще ти избия от главата всичките фантазии, преди да свърша с теб. Предупреждавам те, да не ми се изпречваш на пътя, миличък, или ще те смачкам на място. Чуваш ли ме? Матио придоби смелост, като видя, че баща му се кани да излезе, и подтикнат от унизителното си положение, вдигна глава, погледна го накриво и промърмори. Няма да ти се изпречвам на пътя. Добре. В отговор на това очите на Броуди яростно пламнаха. Той сграбчи Матио за рамото. Куче такова. Закрещя той. Не ме гледай така. Да не си посмял, че ще ти счупя главата. Нищожество, което нарича себе си с името Броуди. Ти си позор за мене, драги, да. По-голям позор, отколкото онази повлекана, сестра ти. И когато Матио пак наведе очи, Броуди продължи с отвращение и яд. Гнуся се от мисълта, че човек с благородна кръв може да има син един никаквец като тебе. Ти си първият Броуди, когато наричат страхливец, но Бог ми е свидетел, че си именно такъв. Ти си подал страхопъзлю и аз се срамувам от тебе. Той разтърси сина си като торба кокали, после внезапно го пусна и го остави безсилно да се строполи на стола си. Да внимаваш какво правиш, драги мой. Аз няма да те изпускам от очи, извика той заплашително на излизане от стаята. Когато Броуди излезе, Неси и бабата продължиха мълком да гледат Матио, а мама падна на колене до него и го прегърна с една ръка през раменете. Не му обръщай внимание, Мат. Не му обръщай внимание, мой мили синко. Аз все едно те обичам. Изплака тя. Мат отблъсна ръката й, мускулите на лицето му се гърчеха под бледата кожа. Аз ще му платя, пошепна той и се изправи. Аз ще си уредя сметките с него. Ако той не е свършил с мене, и аз не съм свършил с него. Няма да излизаш сега, синко, уплашено извика госпожа Броуди. Тази вечер ще останеш при мене, нали? Искам да бъдеш до мен. Матио поклати глава. Не, рече той, сдържайки с усилие гласа си. Трябва да изляза. Той облиза пресъхналите си устни. Имам някой. Някои стари приятели, с които трябва да се видя. Сега излизам. Дай ми ключ. Не излизай, синко, примоли му се мама. Не се ядосвай на това, което каза баща ти. Той не го мисли сериозно. И той си има своите грижи. Остани с майка си сега, хайде, момчето ми. Не си пил никакъв чай. Остани у дома и аз ще ти приготвя нещо вкусно. Обичам те, Мат, обичам те толкова много, че съм готова да направя всичко за тебе. Дай ми тогава ключа, отговори Мат. Само това искам. Мълком тя му протегна собствения си ключ. Мат го мушна в джоба си и рече. Ще закъснея. Не ме чакай. Разтреперена от страх, мама го изпрати до вратата. Нали ще внимаваш, Мат? Пази се от неприятности заради мене, синко. Не го оставяй да те докара до някоя необмислена постъпка. Не бих могла да понеса такова нещо сега, след като си се върнал здрав и читав при мене. Мат не й отговори, излезе и бързо изчезна навън в мрака. Ушите й проследиха стъпките му, докато те замряха в тишината на нощта. След това скъсо, глухо изхлипване мама се обърна и влезе пак в кухнята. Тя не знаеше какво ще се случи, но безкрайно много се страхуваше. Осмо римско. На другата сутрин госпожа Броуди се събуди рано, беше още почти тъмно, но когато се размърда, чу в далечината първото, едва доловимо, предупреждаващо кукуригане на петел,
предвещаващо въпреки тъмнината близката зоря на новия ден. Макар и да беше чакала до късно предишната вечер, не бе видяла Матио да се прибира и сега, след тревожен сън, първата й мисъл беше да се увери, че той е добре. Докато се обличаше, нямаше нужда да пази боязливо тишина от страх да не смущава мъжа си, тъй като сега беше сама в малката стая, която едно време принадлежеше на Мери. Все пак, поради дългогодишния навик, се движеше крадешком и безшумно, като сянка. Здрачната светлина се лееше през прозореца и смътно очертаваше нейната приличаща на привидение изнурена фигура, която, треперейки, навличаше дрехите. Бельото й бе толкова кърпено, замрежвано и преправено, че и при най-обикновени обстоятелства би било загадка да се разпознае кое какво е, а сега, в студения сумрак на мразовития февруарски въздух, нейните нечувствителни, захабени пръсти объркано опипваха грубите вехти дрехи. Като се обличаше по този начин, опипом, тя леко тракаше с зъби и единствено този звук издаваше нейното присъствие и съществуване. Когато покри тялото си, разрешавайки заплетената задача, която представляваха загадъчните й одеяния, тя беззвучно потърка ръце, за да предизвика поне някакъв признак от кръвообращение, и само по чорапи се изплъзна от стаята. Спалнята на Матио се намираше в задната част на къщата, гледаше към изток и беше по-добре осветена. Когато мама тихо влезе вътре, тя видя всред безредно натрупаните завивки очертанията на спокойно дишащото му тяло и самата тя започна да диша по-спокойно от облегчение. Лицето му изглеждаше оловено в синкаво бледата утринна светлина, въглите на устата имаше засъхнали лиги, вълматъм на коса бяха увиснали объркани на челото му. Езикът му като че ли малко се подаваше между устните, сякаш беше подпухнал и станал твърде обемист за мястото, което заемаше, и при всяко вдишване и издишване действуваше като заглушител за дрезгавото преминаване на дъха му. Мама нежно придърпа юргана и одеялото, за да ги подреди по-удобно, реши се дори да отмахне кадриците коса, паднали на очите на Мат, но когато той неспокойно се размърда и замрънка, тя се отстрани, бързо дръпна ръката си, обаче я остави увиснала във въздуха над главата му, сякаш несъзнателно го благославяше в съня му. Погледът ти, устремен към него през няколко дълги мигновения, също приличаше на благословия. Най-после тя с усилие бавно отмести очи от лицето му и се обърна да си върви. На излизане от стаята забеляза, че неговото сако, жилетка и панталони се търкаляха в безпорядък на пода, ризата беше захвърлена в единия ъгъл, яката и връзката, в другия, и сякаш зарадвана, че може да му направи услуга, тя се наведе, вдигна разпръснатите дрехи, грижливо ги сгъна на един стол, погледна пак лицето на спящия си син и тихо си отиде. Долу всичко беше разголено под застоялия, досаден отлив на ранното зазоряване. Оттеглилата се като океан нощ бе оставила мебелите разбутани, угасналия огън, замърсен от сива, ситна пепел, купчината неумити чини, гнусно натрупани на мивката в килера, като останки от корабокрушение на пустинен бряг. Както обикновено, преди да се залови стрескавата си дейност, в която влизаше стъкмяване и запалване на огъня, почерняне решетката на огнището, измиване на чиниите, помитане на пода и сваряване на увесената каша, преди да се справи с безкрайните си сутрешни задължения, мама искаше първо да си позволи удоволствието да пие чаша силен чай, понеже чувствуваше, както самата тя казваше, че от него се съвзема. Горещата, благоуханна течност и действуваше като целебно лекарство, успокояваше я, затопляше я, разпръскваше мътилката в мозъка и я примиряваше с изпитанията на новия ден. Тази сутрин обаче, при все че набързо запари и си наля чаша чай, тя не го изпи сама, а след като внимателно отряза и намаза с малко масло две тънки резенчета хляб, тя апетитно ги нареди заедно с чая на табличка и ги занесе в стаята на Матио. Мат, пошепна госпожа Броуди и леко го докосна по рамото, донесох ти малко чай, синко. Това ще те освежи. Макар и да беше се навела над него, той продължаваше да хърка и да лъхва с всяко издишване вонящи пари на застоял спирт, което дълбоко я разтревожи и я накара да заговори по-високо в своята възбуда. Мат, ето нещо вкусничко за тебе. Така беше му казвала, за да го придума да яде, когато беше малък. При тези думи Мат се раздвижи полубуден, сърдито се изви и с още затворени очи промърмори. Остави ме да спя, бой звезда едно. Махай се по дяволите. Неща никаква чота хазри звезда две. Звезда едно обръщение към туземен слуга, момче на Анго. Б. Пехре. Звезда две ранна сутрешна закуска. Б. Пехре.
Огорчена, тя го разтърси. Мат, мили, от този чай ще ти стане добре. Хубаво е сутрин да си пинеш чай. Тогава той отвори очи и я изгледа изпод безучастни, сковани клепачи. Мама видя как в черните му зеници бавно се събуждаше притъпено, злочесто разбиране на сегашното му положение. Ти ли си? Неясно проточи той. Защо ти е дотрябвало да ме будиш? Остави ме да спя. Но това е хубав чай, мили, толкова е освежителен. Аз, без да се бавя, слязох долу и го сварих сама. Вечно ми тикаш твоя чай. Остави ме да спя, дявол да го вземе. Той обърна гръб и веднага заспа пак. Мама отчаяно погледна от проснатата му фигура към табличката, която все още държеше в ръце, сякаш не беше способна да разбере неговия отказ, нито цялата дълбочина на оскърблението. Сетне, движена от мисълта, че по-късно той може би щеше да промени решението си, сложи табличката на един стол до леглото, покри чая с чинийката, за да не изстине, похлупи пресния хляб с чинията, за да не изпръхне, и безутешно си отиде. Мат не излизаше от ума цялата сутрин. Огънят се разпали, чиниите бяха измити, обувките, лъснати, кашата клокаше, тя занесе горе вода за бръснене на мъжа си, после се залови да слага масата и все още мислеше за мат, окайваше се заради думите, които и беше подхвърлил, скърбеше заради издайния дъх, който излизаше от устата му, и въпреки това през цялото време го извиняваше в душата си. Вълнението от завръщането му вкъщи и държането на баща му към него го бяха разстроили. Колкото за неговия език той, бедното момче, тък му се бе завърнал от една дива страна, пък и не беше съвсем буден, когато и говореше. Докато тя му прощаваше, тихата къща започна да се раздвижва, таванът потреперваше от леко и рязко трополене, горе се отваряха и затваряха врати и сега, изправена пред страха да не избухне някое ново разногласие между Броуди и нейния син, мама трепетно се вслушваше да не би да чуе шум от някое неочаквано ново спречкване, от гневни гласове, дори звук от удар. За нейно дълбоко задоволство мама не чу нищо подобно и след като не си дойде долу и бе набързо нахранена и изпратена с чанта, пълна с учебници, Броуди слезе в кухнята и седна да закусва самотен, навъсен и мълчалив. Мама бе положила извънредни грижи и безупречно бе приготвила всичко за него тази сутрин, за да създаде у него по-дружелюбно настроение. Бе готова дори да му каже някоя голяма лъжа за закъснението на мат. Ала при все, че настроението му и се видя неблагоприятно, страхът се оказа неоснователен и Броуди тръгна на работа, без да спомене нито дума за сина си. След излизането му мама започна да диша по-леко, успокои се още повече с втора чаша чай, приготви закуската на баба Броуди и я занесе горе малко преди 10 часа. След като се отми при старицата, тя прекоси на пръсти площадката на стълбището и долепи ухо на вратата на мат. Чула само равномерното му дишане, отвори тихичко вратата. Госпожа Броуди веднага видя, че всичко стои недокоснато. Тя се чувствуваше докачена, струваше и се, че непипнатата табличка мълчаливо я упреква, че чинията, под която още се криеше неизядения хляб с масло, и чинийката, която продължаваше напразно да покрива отдавна изстиналия чай, са един вид веществени доказателства за нейната глупост и самомнителност. Мат още спеше. Объркана, тя се чудеше дали заминаването му от оная част на земята, която смяташе за противоположно полукълбо, не е променило часовете на почивката му и не го е направило да е нощем и сънлив денем, дали не е станало за него необходимост да спи по няколко часа преди обед. Без да убеди разума, но въпреки това облегчила малко сърцето й, тя сметна, че ако не е така, то все пак може да съществува някаква подобна причина за поведението на мат. Ето защо тя го остави да спи и пак тихо излезе от стаята. Обзета от съмнение, мама се зае с домакинските си задължения, за да отвлече вниманието си, но с напредването на времето започна постепенно да изпада в тревога. Не разбираше, че ако синът им е още в леглото, когато Броуди се върне за обяд, можеше да се разиграе опасна сцена с мат. Мама тревожно наостряше уши да долови първите признаци на закъснялото му раздвижване и към пладне с радост. Чу слабото изскърцване на леглото, освободило се от неговата тежест, звука на стъпките му по пода над главата й. Мама бързо напълни една кана с гореща вода от чайника, който стоеше на печката, и се втурна горе да я остави пред неговата врата. Обличането му траеше много дълго, но към един без четвърт мат бавно слезе долу и влезе в кухнята. Мама го поздрави нежно. Радвам се, че си се наспал добре, мили, но не си закусвал. Ще хапнеш ли нещо, преди да обядваш?
Само ми кажи, няма да ми струва никакъв труд да ти дам. На езика й беше да му предложи вечната панацея звезда, чаша чай, но за щастие на време си спомни сутрешната му забележка и додаде. Всичко, каквото има в къщи. Звезда универсално средство против всякакви болести. Б. Пехре. Никога не ям много сутрин. Днес Мат беше издокаран с друг костюм от гладко бежово сукно, с червеникаво кафява риза и хубава кафява връзка в тон с ризата. Той заоправя възела на връзката си с леко треперещи, бели, гъвкави пръсти, отправил към майка си несигурен поглед, понеже от милите и обноски погрешно заключаваше, че надали е могла напълно да схване пълното му поражение предишната вечер. Липсват ми пресните плодове, които ми донасяха моите слуги, заяви Мат с чувство, че може би от него очакват да добави някакво обяснение. Утре ще имаш хубави ябълки, Мат, с готовност, отговори майка му. Ще ги поръчам още днес. Само да ми кажеш какво обичаш или на каква храна си свикнал отвъд морето, и аз ще направя всичко, каквото мога, за да я получиш. По лицето му пролича, че не му е приятна дори мисълта за киселите сбръчкани ябълки, каквито тя би могла да му намери в тази неплодородна страна. Той красноречиво махна с ръка и отговори късо. Имах предвид манго, банани, ананаси. Аз признавам само най-хубавото. Добре, синко, все пак ще направим всичко, каквото можем, смело отговори мама, макар и малко смутена от високомерната му забележка. Във всеки случай ти приготвих много хубав обед. А после, помислих, ако искаш, можем малко да се поразходим заедно. Ще обядвам навън, подхвърли Мат студено, сякаш предложението й беше смешно и сякаш мисълта да го видят на разходка с грохналата, чудновата фигура на майка му беше последното нещо, което би могло да осени неговия възвишен ум. Лицето й посърна и тя измънка. Аз сготвих такъв хубав, хранителен бульон за тебе, толкова вкусен. Дай го на стария, ядно отвърна Мат. Дай му цяла кофа, няма да му дойде много. Той замълча за миг и после продължи с по-мазен глас. Знаеш ли, мама, питам се дали би ми дала 1-2 лири на заем за днес. Страшно досадно и глупаво, но още не са ми превели парите от Калкута. Той се намръщи от огорчение. Това ме поставя в безкрайно неудобно положение. Сега съм в пълна безизходица, защото нямам никакви налични пари само поради проклетото им бавене. Дай ми назаем 5 лири, идущата седмина ще ти ги върна. 5 лири? Мама нас малко не избухна в истерични ридания при тези думи, засегната от мъчителната нелепост на неговото искане да му даде назаем и така, на часа, 5 лири, тя, която цепеше коса му на две, за да събере от тук от там месечната вноска, която скоро трябваше да направи, тя, която освен 3 лири, които с мъка бе събрала за тази цел, имаше само няколко дребни медни и сребърни монетки в портмонето си. Ах, Мат! Извика госпожа Броуди. Ти не знаеш за какво ме молиш. Толкова пари няма в цялата къща. Хайде, хайде, отговори той грубо, можеш да ми ги наброиш като нищо. Давай! Къде ти е кесията? Не ми говори така, скъпи, пошепна мама. Не мога да понасям. Готова съм да направя всичко за тебе, но това, което искаш, е невъзможно. Дай ми 1 лира тогава, щом си толкова стисната, рече Мат с суров поглед. Хайде, дай ми 1 нещастна лира. Ти не можеш да ме разбереш, синко, умолително заговори госпожа Броуди. Аз съм толкова бедна сега, че едва връзвам двата края. Това, което баща ти ми дава, не стига дори за храна. Обхвана я безгранично желание да му разкаже по какъв начин е трябвало да се снабди с парите, които му е изпратила в Марсилия, но тя потисна това желание, замълча внезапно, като си даде сметка, че този момент бе най-малко благоприятен за такова нещо. Че за какво мисли той? Нали има дюкян и тази скъпоценна, чудесна къща, подигравателно подхвърли Матю. За какво си харчи парите сега? О, Мат! Не е лесно да ти кажа, изхлипа мама, но, изглежда, работите на баща ти вървят много зле. Аз се боя, че къщата е ипотекирана. Не ми е казал нито дума, но аз видях някакви книжа, оставени в стаята му. Ужасно е. Това е само от връждата, която се породи в града против него. Не се съмнявам, че той ще победи, но докато това стане, един шилинг трябва да ми върши работата на два. Матя изгледа с тъпо недоумение, обаче въпреки това не пожела да се отклони от темата си. Всичко това го разбирам, мама. Недоволно промърмори той. Но нали те познавам? Винаги си имала нещичко скътено на страна за черни дни.
Аз искам една лира. Казвам ти, трябва да я имам. Тя ми е необходима. Ах, мили мой, нали ти казах колко сме зле, изплака мама. За последен път, ще ми дадеш ли пари назаем? Заплаши я сина ти. Когато тя отново с хълца не му отказа, за един ужасен миг помисли във вълнението си, че мат ще я удари, но той рязко се обърна на токовете и напусна стаята. Застанала с ръка, притисната към едната си страна, тя го чу да хлопа вратите на всичките стаи горе, след това да слиза по стълбите, да преминава, без да каже дума, през хола и да затръшва външната врата. Когато кънтящото ехо от трясъка на вратата замрява въздуха, то продължи да отеква в мозъка и като зловеща поличба за бъдещето. Мама неволно вдигна ръце да си запуши ушите и се отпусна до кухненската маса, отритната и разочарована. Седнала така с глава, подпряна на ръцете, госпожа Броуди се досещаше, че историята за банковия превод трябва да е благовидна лъжа, че след като е изхарчил 40 лири, мат нямаше пукната пара. Не беше ли я почти заплашил? Не беше сигурна, но парите му трябваха на всяка цена, а тя, уви, не бе могла да му ги даде. Преди да успее да вникне по-дълбоко в чувствата си, разбирайки сега, че е трябвало да намери начин да задоволи последната му молба, че в известно отношение грешката е била нейна, на върха на отчаянието си тя почувствува прилив на безкрайна нежност. Бедният момък, той беше свикнал да се събира с господа, които харчеха, без да се замислят, и напълно справедливо беше и той да има в джоба си пари както и другите. Това всъщност бе една необходимост след живота, който бе водил във висшето общество. Не беше право да се иска от един младеж, толкова добре облечен като мат, да излиза, без да има средства, които да отговарят на хубавата му външност. Наистина той не беше виновен и мама до някъде съжаляваше, че не му даде поне няколко шилинга, стига да беше ги приел от нея. След като видя нещата в тази по-благоприятна светлина и бе обладана от чувство за собствената си некадърност, госпожа Броуди стана и обзета от непреодолимо влечение, се качи горе в неговата стая. Тук тя с нежна грижливост се залови да разтребва разхвърляните в безредица дрехи. Сега мама откри, че гардеробът му не беше чак толкова богат, както би могло да се сметне на пръв поглед, понеже единият от големите куфари се оказа съвършено празен, два от малките бяха пълни с тънки дочени костюми, а друг беше безредно натъпкан с мръсно бельо. Тя се зае трескаво да отбира чорапи за мрежене, ризи за кърпене, яки за колосване, с чувството, че за нея е радост да му бъде полезна, като се заеме с тази работа, че за нея е блаженство дори да се допре до неговите дрехи. Най-после, след като бе подредила нещата му и бе отделила един голям вързоп, нуждаещ се от нейното внимание, тя победоносно го занесе в своята стая, оправи си леглото и вече в по-весело настроение се залови да бърше праха от мебелите. Когато стигна до плоската порцеланова табличка за туалетни принадлежности на малката масичка до прозореца, я обзе някакво неопределено чувство на смущение. Липсваше и нещо познато, на което бе отдавна свикнала в подсъзнанието си. Тя се замисли разсеяно за миг, после изведнъж разбра, че не чува привичното, дружелюбно цъкане на часовника си, който с изключение на онези тържествени случаи, когато го слагаше на пазвата си, винаги лежеше на тази нейна табличка, която се белееше сега пред погледа и съвсем празна, ако не се смятаха няколко игли за коса. Когато бе принудена да се премести в друга стая, мама, разбира се, беше донесла със себе си и тази табличка и часовникът продължаваше да лежи на нея. Всъщност, в течение на 20 години докосването до тази табличка беше свързано с звука на часовника и тя веднага долови промяната. Макар и да знаеше, че не е слагала часовника, мама заопипва пазвата си, но той не беше там и тя незабавно и възбудено започна да го търси, прерови всичко в своята стая, в стаята на Броуди, долу в гостната и в кухнята. След дълго и безуспешно търсене на лицето й се появи тревожно изражение. Това бе майчиният и часовник с изящно гравиран сребърен похлупак, с позлатен циферблат, с тънки като паяжини стрелки и швейцарски механизъм, който с неизменна точност отбелязваше всяка минута. При все, че не представляваше ценност, тя изпитваше към него и към малката избеляла снимка на майка си, поставена от вътрешната страна на капака, изключителна и сантиментална привързаност. Часовникът бе единственият инакит и само поради това тя дълбоко го ценеше. Когато се наведе да огледа пода, госпожа Броуди беше сигурна, че никъде не го е затурила и се запита дали не го е пипал някой друг. Изведнъж тя се изправи. В миг на просветление и стана ясно,
че го е взел мат. Беше го чула да влиза в стаята й, след като отказа да му даде пари. След това той беше се втурнал навън, без да й проговори. Беше безвъзвратно сигурна, че мат го е откраднал заради дребната сума, която можеше да получи за него. С радост щеше да му го даде, както му бе дала всичко, което можеше да раздава в своя живот, но той и го беше откраднал с хитра, ниска подлост. С безнадеждно движение мама оправи кичур сива коса, увиснал при безполезното търсене. Мат, синко, високо изплака тя. Ти знаеш, че щях да ти го дам. Защо го открадна? В този втори ден след завръщането на сина й, когато бе горещо очаквала да изпита задоволство и грижите й да се отеложат, госпожа Броуди се видя потънала още по-дълбоко в бездната на унинието. Обедът мина и денят протече без събития до вечерта. Както се беше унесла в тревожни мисли, когато се здрачи и краткият сив полумрак угасна, у нея се събуди болезнено желание да види мат. Тя чувствуваше, че ще смекчи сърцето му, колкото и да бе закоравяло, само да ги оставят заедно, майката и сина. Той не би могъл, мама беше убедена в това, да устои на изпълнените й обич молби, щеше да падне в краката й, обзет от разкаяние и угризение на съвестта, стига да можеше да му изрази с думи любовта, от която преливаше нейното сърце. Но той все още не се появяваше и когато часовникът удари 5:30 и мат не се върна за следобедния чай, мама безкрайно се разтревожи. Струва ми се, че храброто ти синче го е страх да се върне, присмяй се Броуди, когато тя му поднесе чая. Той съзнателно ме отбягва. Крие се навън, докато изляза пак. Тогава ще се промъкне тука, за да му съчувствуваш и да го утешаваш. Да не мислиш, че не ми е ясно, макар и да се върши зад гърба ми. Не, наистина не е така, татко, каза мама с треперещ глас, уверявам те, че ние нищо не крием от тебе. Мате поизлязал само да се види с някой от приятелите си. Така ли? Отвърна той. Не знаех, че той има приятели, но ако съдя по това, което казваш, трябва да е много популярен герой. Е, кажи на образцовия си син, когато го видиш, че ще запазя всичко, което имам да му кажа, до следващата ни среща. Ще му го поднеса топло-топло. Госпожа Броуди не отговори и само му сипа да яде, а когато той излезе, отново зачака. В 7 часа, около 1 час след излизането на Броуди, Матю наистина се завърна. Той влезе тихо, на лицето му бе изписано нещо, което леко напомняше на старото умърлушено изражение от юношеските му години, промъкна се в стаята, отправи към мама угоднически поглед и каза с мек глас. Съжалявам, че закъснях, мила мамо. Надявам се, че не съм ти създал тревоги. Тя го погледна загрижено. Наистина, тревожех се за тебе, Мат. Не знаех къде си отишъл. Зная, отвърна Матио с понижен глас. Постъпих много необмислено. Струва ми се, че съм поотвикнал от живота тука. Може да съм станал малко нехаен, откакто заминах за чужбина, мама, но ще се поправя заради тебе. Съвсем не си нехаен, извика тя, освен към самия себе си. Защо не се прибереш да се нахраниш? Закуси ли си? Не, отговори Мат, не съм, обаче сега съм страшно гладен. Имаш ли да ми дадеш нещо да ям? Тя беше трогната, тя беше убедена, въпреки изпълнения сунилия ден, че това беше отново нейният син, смъкнал от себе си обвивката на порочните преживелици в Индия. Мат! Сърдечно му рече тя. Бива ли дори да питаш такова нещо? В тази минута вечерята ти е във фурничката. Мама изтича при печката и тържествено извади от фурната дебел резен пушена риба с млечен сос, гозба, която мат особено много бе обичал в миналото. Почакай само половин минутка, извика тя, и ще приготвя всичко за тебе. Баба Броуди беше се качила в стаята си, но не си седеше до масата и пишеше домашните си. Въпреки това за няколко мига мама постла бяла покривка на половината маса и я нареди с всичко необходимо за една апетитна вечеря. Ето на, рече тя, нали ти казах, че ще стане веднага. Никой не може да направи нещо за тебе, както родната ти майка. Сядай, Мат, да видим ти, какво можеш да направиш. Той вдигна с благодарност очи към нея и наведе глава. Ах, мама, ти си твърде добра към мен. Аз не заслужавам. Все едно, че ми сипваш огън на главата, след като се държах така спрямо тебе. Но това наистина изглежда вкусно, нали? Госпожа Броуди щастливо кимна с глава, жадно наблюдавайки как той придърпа стола си, седна и започна да яде бързо на големи залъци.
Бедното момче, трябва да е гладувал, мислеше тя, докато сочните бели късчета риба като омагьосани се топяха пред беззвучната и неотстъпна атака на неговите ноши вилица. Неси, която смучеше огриска от молив на другия край на масата, наблюдаваше матнат книгата си с по-друго чувство. Някои хора са по-щастливи от другите, забеляза тя завистливо. За нас нямаше пушена риба тази вечер. Матя погледна с обиден вид, след това внимателно сложи в устата си последното голямо парче. Да бях знаел, не си, отвърна той, щях да ти предложа малко. Защо не ми каза по-рано? Не бъди такава егоистка, момиче, рязко възкликна мама. Яла си достатъчно и предостатъчно и знаеш това. Брат ти има нужда от малко по-силна храна сега. Той е прекарал тежки дни напоследък. Гледай си уроците. Ето, Мат, опитай тези корабийки от овесени ядки. Мат вдигна топъл поглед към мама, за да й благодари, и продължи да яде. Тя беше във възторг от държането му и вече съвсем беше забравила загубата на часовника. Гледаше сина си благо и радостно и всяка хапка, която той слагаше в устата си, и доставяше безкрайно удоволствие, сякаш усещаше с безгранична наслада вкуса на поглъщената от него храна в собствената си уста. Тя забеляза със съчувствие, че по лицето му имаше мръсни петна, изумена от собствената проницателност, тя се досети, че се е промъквал през прашен жив плет, че се е крил вънка от баща си. Това я засегна тъй силно, че благостта отстъпи прел желанието и да го закриля. Той беше отново нейното момче и тя искаше да го скрие и защити от света. Услади ли ти се, синко? Запита го мама най-после, зажадняла за неговата похвала. Толкова много се старах. Знаех, че винаги си обичал тия неща. Мат млясна. Чудесно беше, мамо. По-хубаво от всички сосове с подправки, които, ща неща, трябваше да ям там в Индия. Уверявам те, че ми липсваха твоите гозби. Откакто заминах, нито веднъж не съм ял такова вкусно ястие. Вярно ли, синко? Възкликна тя. Радвам се, че е така. Сега, искаш ли още нещо? С крайчеца на очите си Мат видя на бюфета чиния с дребни ябълки и предположи, че мама ги е купила за него. За миг той я загледа замислено. Струва ми се, мамо, че бих хапнал една ябълка, рече той простичко, като човек с чисти помисли. Госпожа Броуди беше възхитена, че е предугадила желанието му и веднага сложи пред него чинията. Точно това си мислех. Поръчах ги на момчето тази сутрин, рече тя радостно, подчертавайки вниманието си към всяко негово желание. Ти каза, че искаш плодове, и аз казах, че ще ги имаш. Благодаря ти, мамо. Искам да не пуша, обясни той и смъка за хапа твърдия плод, а са ми казвали, че ябълката убивала това желание. Защо ли ми трябва да пуша? Това не е хубаво за мене. Госпожа Броуди ласкаво сложи ръка на рамото му и тихо каза. Мат, става ми леко на сърцето, като те чувам да говориш така. Това е по-ценно за мене от всичко друго на земята. Аз съм щастлива. Чувствувам, че сега ще се разбираме по-добре. Сигурно дългата раздяла беше ни по-разстроила и двамата, но тези раздори ни се изпращат отгоре като изпитания. Аз се молих помежду ни да настъпи разбирателство и молитвата на една недостойна жена е била чута. Мат сведе за миг очи в знак на разкаяние, без да прекъсне да се мъчи с ябълката, после погледна нагоре и като положи особени грижи да подбере думите си, бавно каза, поднасяйки на мама още един прекрасен сюрприз. Знаеш ли, мама, днес се видях с Агнес. Тя трепна от изненада и удоволствие. Разбира се, побърза да продължи той, преди тя да успее да заговори, не мога да кажа много нещо. Не трябва нищо да ме питаш. Устата ми трябва да бъде запечатена за това, което стана между нас, но то беше много приятно. Той се усмихна умолително. Но все пак мислех, че ще се зарадваш да го чуеш. Госпожа Броуди плесна с ръце от възторг. Сега единствената мисъл, която засенчваше нейното блаженство, бе, че не самата тя, а друга жена в лицето на госпожица Мойра била тази, която е могла да накара сина и да се върне на правия път. Въпреки това тя бе вън от себе си от радост и потиснала тази мисъл, възкликна. Това е хубаво. Това е чудесно. Сигурно Агнес се радва не по-малко от мене. Правитият игра плеко се изправи, когато вдигна увлажнелите си очи към небето в изблик на мълчалива благодарност. Когато пак сведе очи към земята, Матю говореше на Неси. Неси, миличка, преди малко се показах егоист, но ще се реванширам сега. Ще ти дам половината от ябълката си, ако за малко оставиш мама и мен насаме.
Искам да поговоря с нея на четири очи. Глупости, не си. Възкликна мама, когато не си с готовност, протегна ръка. Ако ти се яде малко ябълка, няма защо да взимаш залъка от устата на брат си. Не, мамо. Аз ще дам това на Неси, настоя Мат с благ глас, но тя трябва да ни остави двамата малко да си поприказваме. Имам да ти кажа нещо, което само ти трябва да чуеш. Добре, Неси, каза госпожа Броуди, вземи ябълката и благодари на Мати за напред да не правиш повече такива неблагодарни забележки. Можеш за сега да оставиш домашното си и да отидеш в гостната да се упражняваш половин час. Хайде, върви сега. Вземи кибрита и внимавай, като палиш газа. Зарадвана, че ще се освободи от омразните учебници, не си изскочи от стаята и скоро в кухнята неясно се чу пресекливо дрънкане на пиано, изпъстрено от начало с паузи, които нямаха нищо общо с музиката, а бяха свързани с вдигането на ябълката от басовия край на клавиатурата. Хайде, Мат, топло рече госпожа Броуди и притегли стола си близко до неговия с чувството, че сега ще се изпълни невероятната и таз сутрешна мечта и поздравяваше себе си с трепетно задоволство за успеха. Мамо, мазно започна Матю, внимателно разглеждайки ръцете си, искам да ми простиш, за гдето бях толкова. Е, толкова груб, откакто се върнах, но нали знаеш, бях разтревожен. Толкова неща ми тежаха. Разбрах това, синко. Съчувствено се съгласи мама. Сърцето ми се свиваше заради теб, да те гледам толкова разстроен. Не всеки разбира чувствителната ти натура, както я разбирам аз. Благодаря ги, мама, възкликна той, ти си все тъй добра и аз ще ти бъда благодарен, ако забравиш резките ми думи. Ще се помъча да стана по-добър. Не се подценявай по такъв начин, Мат, извика майка му. Не ми е приятно да чувам такива неща. Ти винаги си бил добро момче. Винаги си бил само мой син. Не си спомням някога да си направил нещо, което да е наистина лошо. Мат вдигна за миг очи и крадешком стрелна майка си с бърз поглед, после веднага пак премрежи очи и промърмори. Хубаво е, че съм пак при тебе, мамо. Тя се усмихна с обич на тези думи и си спомни, че когато беше момче, засегнатото му детско честолюбие се проявяваше в това, че той беше скаран с нея, а когато най-после отново спечелваше благоволението му, в това, че беше добре с нея. Ние никога вече няма да сме скарани, нали, скъпи? Отвърна тя нежно. Да, мама, съгласи се Мати направи внушителна пауза, преди небрежно да забележи, ние с Агнес отиваме на молитвеното събрание до вечера. Това е чудесно, Мат, пошепна госпожа Броуди. Той положително беше се поправил. Колко се радвам. Ах, да знаеш колко ми се иска да дойда с вас двамата. Тя плахо замълча. Но, аз смятам, че бихте предпочели да сте сами. Няма защо да ви преча. Може да е по-добре така, мама, рече той с молба. Нали знаеш? Мама погледна стенния часовник и видя, че е 8 без четвърт. Тя много съжаляваше, че трябва да прекъсне този задушевен разговор, но с истинско себеотрицание и с недотам нещастна въздишка рече. Като че ли вече наближава 8. Ще трябва да тръгваш, инак ще закъснееш, и понечи да стане. Само една минутка, мама? Да, мили. Исках да те помоля за още едно нещо. Той се поколеба и я погледна прочувствено, като смяташе, че е стигнал до най-важната от свое гледище точка на разговора. Мама. Промърмори той нерешително. Какво има, Мат, мили? Виж какво, мама. Защо да не бъда честен спрямо теб? Аз се държах като ужасен прахосник, призна той. Хората използваха щедростта ми. В момента нямам никакви пари. Как мога да изляза с Агнес с празни джобове? Той говореше с тон на човек, станал жертва на собственото разточителство, който се срамува от думите си. Свикнал съм да имам винаги пари в себе си. Чувствувам се толкова незначителен, като нямам пари, особено когато съм с дама и току-що съм се завърнал в родния си град. Не би ли могла да ми помогнеш, мама, докато стъпя отново на крака? Тя веднага разбра, че искането му бе във висша степен основателно. Била е права, като е смятала, че нейното момче, свикнало с разточителното висше общество, не можеше да се покаже в Ливънфорд без пукната пара. Още по-малко би могъл да се срещне с госпожица Мойер в такова затруднено парично положение.
В опиянението на новото сближение с сина тя забрави всяка предпазливост и с велика самопожертвователност. Малком стана, отключи своето чекмедже и извади от него квадратната кутия, съдържаща събраните спестявания за първата вноска за изплащане на тежкия дълг. Тя погледна мати освобожание, без да мисли за бъдещето, помнейки само, че беше майка на този любещ и предан син. Това е всичко, което имам, мат, рече тя сериозно, с мъка съм го спестила за една извънредно важна и наложителна цел. Но ще ти дам малко от тези пари. Очите му блеснаха, когато майка му отвори кутията и извади една лира. Вземи я, за да имаш нещо в джоба, синко, промълви тя, хванала банкнотата в протегнатата ръка с смекчен от обич израз на състареното си лице, навела прегърбената си фигура малко към него. Давам ти я на драго сърце. Тя е твоя. В тази жертва имаше върховна и трогателна красота. Колко пари имаш всичко? Простодушно запита Матю, стана и се приближи до нея. Без съмнение много. Тук има около 3 лири, отговори госпожа Броуди, а колко трудно беше за мен да ги спестя. Ние сме в много лошо положение сега, Мат. По-лошо, отколкото би могъл да си представиш. Накрая на месеца ще ми трябва и последното пени от тези пари. Мама. Дай аз да ти ги пазя, взе да и се умилква Мат. Ще ги пазя до края на месеца. Няма да ги похарча. Защо да не ги държа в джоба си, вместо да ги заключваш в тази стара тенекиена кутия? Какво смешно място за пазене на пари. Той каза това тъй, че самата мисъл да се държат пари в тая кутийка, като че ли изглеждаше комична. Ще бъда твой банкер, мама. За мене ще е хубаво да чувствувам, че имам на какво да разчитам, дори и тези пари никога да не ми дотрябват. Само като знам, че са у мене, ще се чувствувам по-спокоен. Хайде, мама, какво е една лира за човек като мене? И мат усмихнато протегна ръка. Мама го гледаше със смътно, плахо съмнение в очите. Само да знаеш колко е важно за мене да имам тези пари на края на месеца, рече с заекване тя. Не знам какво ще стане, ако ги нямам. Ще ги имаш, увери я Матю. Тревожиш се за всяко нещо. Остави тази работа на мене. Аз съм не по-малко сигурен от английската държавна банка. Той извади парите от отворената кутия, като не спираше многословно да я успокоява. Нали няма да оставиш своя мат да ходи като просяк, мама? Той чак се, засмя на тази мисъл. Всеки джентълмен трябва да има нещо да му дрънка в джоба, за да не губи самоувереност. Всичко ще е наред, мама, продължи мат и се измъкна в хола. Аз ще имам грижата. Не ме чакай до вечера, вероятно ще закъснея. Той излезе, махна и още веднъж весело с ръка и мама остана сама, с отворената празна кутия в ръцете си и втренчила поглед в затворилата се зад мат входна врата. Тя въздъхна мъчително, а пяното все дрънчеше в ушите и с престорена живост. Тя безразсъдно потисна събудилия се пак спомен за изчезналия часовник и зародиша на съмнението, че може би не е било разумно тъй лесно да му позволи да вземе парите. Не, мат беше добро момче. Той отново принадлежеше на нея и взаимната им любов щеше да преодолее всички пречки и да победи всички мъчноти. Сега той отиваше на богослужение заедно с една добра християнка. Сърцето й пак се изпълни с щастие и тя се върна в кухнята, доволна от това, което бе сторила. Госпожа Броуди седна, загледа се в огъня и с замислена усмивка си спомни колко нежен беше мат към нея. Много му се услади рибата на момчето, промърмори тя. Трябва да му сготвя и други вкусни гозби. После, тъкмо когато се канеше да извика Неси да продължи да учи, чу се кратко и рязко иззвъняване. Мама се стресна и скочи, беше твърде късно за обикновено посещение. Матю имаше ключ, не можеше да е той. Напоследък се тревожа и от най-малкото нещо, помисли тя и предпазливо отвори вратата. Слабо осветена от мъждивата лампа в антрето, пред нея стоеше госпожица Мойр. Аги, миличка, ти ли си? Извика мама с известно облегчение, притиснала ръка към гърдите. Много се оплаших. Ти си се разминала с Матю само за няколко минутки. Мога ли да вляза, госпожо Броуди? Мама отново се стресна. Нито веднъж от 3 години насам Агнес не беше я наричала тъй, нито бе и говорила с такъв чудноват, неестествен глас. Влез. Разбира се, можеш да влезеш, но... Нали ти казвам, че Матю отиде да те вземе? Ако обичате, бих искала да поговоря с вас. Мама изумена я пусна вътре и Агнес влезе с замръзнало лице. Двете отидоха в кухнята. Какво е станало, миличка?
Плахо запита мама. Не мога нищичко да разбера. Мат отиде да те вземе. Да не би да си болна? Много съм добре, благодаря ви, отрониха скованите устни на госпожица Мойер. Знаете ли, че... че Матю е идвал днес да ме види? Тя изрече името му с крайно затруднение. Да, току-що ми каза. Той отиде да те заведе на молитвеното събрание, Мат отиде да те вземе, тъпо и механично повтори госпожа Броуди със свито от болезнен страх сърце. Това е лъжа. Възкликна Агнес. Не е тръгнал да ме вземе, нито пък има намерение да ходи на някакво събрание. Какво? Заекна мама. Каза ли ви той какво се случи днес? Попита Агнес, седнала съвсем изправена и загледана пред себе си със студен поглед. Не, не. Пропел течи мама. Каза ми, че не може още да говори за това. Напълно му вярвам, извика с горчивина Агнес. Че какво е станало? Изхленчи госпожа Броуди. Кажи най-сетне, за Бога. Агнес замълча за миг, после бързо поедах, за да събере смелост за предстоящото и унижение. Когато дойде, от него миришеше на спирт, всъщност, може да се каже, беше доста пиинал. Въпреки това аз се зарадвах да го видя. Влязохме в стаичката зад дюкяна. Той изрече куп глупости. А после се опита да поиска от мен. Да поиска от мен пари назаем. Агнес изхлипа без сълзи. Щях да му дам, но виждах, че само ще ги изхарчи за пиене. Когато му отказах, той ме наруга с ужасни думи. Той ме напсува. Каза, че съм била. Тя съвсем загуби самообладание. От големите й очи рукнаха сълзи. Пълните й гърди се задушаваха от силни ридания. Широката й уста се разкриви от грозна гримаса. Обезумяла от скръб, тя се хвърли в краката на госпожа Броуди. Но това не беше всичко, извика тя. Трябваше да вляза за минутка в дюкяна. Когато се върнах, той се опита. Той се опита да ме оскърби, мама. Трябваше да се боря с него. О, ако беше мил към мене, щях да му дам, каквото искаше. Не ме е грижа дали съм честна, или не. Щях да му дам, каквото искаше. Щях да му дам. Изкрещя Агнес. Ридания я задавяха. Аз го обичам, но той не ме обича. Той ме нарече грозна кучка. Той се опита да ме... да ме изнасили. О, това ще ме съсипе, мама. Аз исках той да го направи, само да ме обичаше. Аз исках, повтори Агнес, изпаднала в истерия. Трябваше да ти кажа. Аз съм по-лоша от Мери. Ах, да можех да умра. Агнес отметна глава и безумно се втренчи в госпожа Броуди. Очите на двете жени се срещнаха и погледите им се сляха в тъп ужас на отчаяние. После устните на мама странно се сгърчиха, устата й се изкриви настрана, тя се помъчи да заговори, но не можа и с несвързан вик безпомощно падна на стола си. Агнес не сваляше очи от безжизнената фигура и в погледа й бавно се появи страх, мислите й постепенно се откъснаха от собствената й скръб. Лошо ли ти е? Сепна се тя. О, не мислех, че това ще те сломи. Самата аз съм тъй разстроена, че съвсем не помислих колко много може да те засегне всичко това. Да ти донеса ли нещо? Очите на мама търсеха нейното лице, но тя все още не говореше. Как мога да ти помогна? Отново извика Агнес. Изглеждаш толкова зле, че ме е страх. Да ти донеса ли малко вода? Да извикам ли лекар? Кажи ми нещо. Най-после мама проговори. Мислех, че моето момче ще отиде с тебе да се моли на Господа, пошепна тя с променен глас. Молих се това да стане. Ах, не говори така. Възкликна Агнес. Трябва да дойдеш малко да си полегнеш. Ела и полегни, докато ти полегне. Нещо ме гори в гърдите, рече отпаднало мама. Сигурно защото сърцето ми се къса. Искам да си легна. Искам да бъда сама натихо в тъмнината. Да ти помогна тогава, извика Агнес, хвана я за отпуснатата ръка, вдигна я на крака и без всяка съпротива от нейна страна я заведе горе в спалнята й. Там Агнес я съблече и помогна да си легне. Какво друго мога да направя за тебе? Попита тя накрая. Искаш ли грейката? Само ме остави, отговори мама, легнала по гръб и загледана направо нагоре. Ти постъпи много мило, като ми помогна, но сега искам да остана сама. Нека поседя малко с тебе. Не искам още да си отивам. Не, Агнес. Искам да си вървиш. Каза госпожа Броуди с равен, безизразен глас. Искам да остана на тъмно. Изгаси газа и ме остави, остави ме сама. Не е ли по-добре да остави газа поне мъничко да гори? Настояваше Агнес. Въпреки всичко, което се случи, не мога и да помисля да си отида сега.
Искам да бъде тъмно, заповяда госпожа Броуди, искам да бъда сама. Агнес понечи да заговори, но доловила безполезността на всякакви възражения, погледна за сетен път неподвижната фигура на леглото, след това изпълни заповедта и изгаси светлината. Оставила стаята в тъмнина, тя мълком напусна къщата. Девето римско. Когато затвори вратата пред мама и леко изтича по стъпалата, Матио беше в много весело настроение, а когато многозначително се усмихна, престореното смирение изчезна от лицето му като маска. Ето как трябва да се обработва старата. Остроумно и майсторски изпълнено, засмя се той полугласно. Не е лошо за първи път. Матио беше горд с постижението си и бе обзет от приятното предчувствие за още по-голяма сполука следващия път, уверен, че мама трябва да има скътена на сигурно място някоя порядъчна сума. Стига да я поиска и ще бъде негова. Няколкото шилинга, които бе получил от залагането на часовника й, бяха го възмутили, понеже бе смятал, че часовникът струва значително повече, но сега, когато имаше в джоба си няколко лири, неговият престиж и добро настроение бяха възстановени. Стига да имам пари в джоба, весел си рече мат, и аз съм добре. Зная как да се забавлявам с тях. Светлините на града мъждукаха примамливо. След Калкута, Париж и Лондон Ливънфорд щеше да му се види съвсем жалък, но тъкмо това чувство на презрение го изпълни с възхитително уважение към себе си. Той, светският човек, щеше да им покаже тази вечер едно друго в града. Да, дявол да го вземе, той щеше да им покаже какво значи сензация. При тази мисъл от него се изтръгна ликуващ гърлест смях и той нетърпеливо се огледа. Както вървеше с отмерени крачки, на другата страна на улицата смътно му се мярна движеща се фигура на някаква жена. След като изпрати с поглед неясния и силует, мат похотливо си рече. От тази не можеш да очакваш много нещо, много бърза. Какво ли я кара да тича така? Мат не знаеше, че това беше Агнес Мойр, която отиваше при майка му. Той ускори крачките си в обгърналата го като плащ тъмнина, наслаждавайки се на този мрак, който го караше да се чувствува по-смел, по-предприемчив, отколкото посред бял ден. Що за младеж е бил едно време, да се бои от тази възбуждаща тъма? Това е времето, когато човек се събужда, когато може да се повесели. В паметта му живо възкръснаха разгулните нощи, прекарани в Индия. Когато пробудените спомени изостриха желанията му, той промърмори. Това бяха нощи. Имаше какво да се види. Аз пак ще отида там. Бога ми! Той весело се шмугна в първата кръчма на улицата. Джини горчивка, извика мат с тон на опитен човек и хвърли на тезгяха банкнота от една лира. Когато му подадоха чашата, той я изпина един дъх и одобрително поклати глава с вид на познавач. Взел в ръка втората чаша, мат прибра рестото, бутна го в джоба, юнашки накриви шапка и огледа кръчмата. Той равнодушно забеляза, че това бе неугледно заведение с опушени червени стени, лошо осветление, мръсни плювалници и дървени стърготини на пода. Боже! Стърготини на пода след разкошния, дебел мек килим, в който така съблазнително, бяха потъвали краката му в онова заведение в Париж. Въпреки поръчката в джина нямаше горчивка. Нямаше значение, това беше само началото. Неговата първа и неизменна стъпка при тези весели излети бе да гавратне набързо няколко чаши. Като му дръпна мъничко, казваше той, пред нищо не ми мига окото. Ехей, тогава съм истински дявол. Докато не чуеше леко бръмчене на чекръг в главата, не му достигаше енергия, решителност, дързост, защото въпреки големите приказки в сърцето си мат беше все същият малодушен, нерешителен слабак, както и преди, и имаше нужда от това притъпяване на чувствителните си сетива, за да може да се наслаждава с пълна самоувереност. Впечатлителната му натура лесно се поддаваше на безпътните подтици на алкохола, под негово влияние смелите му мечти и нескромни купнежи се превръщаха в действителност, тъй че с всяка следваща чаша той придобиваше все по-високомерен вид, започваше да се държи с все по-неустрашима предизвикателност. Ще има ли нещо интересно в тази дупка до вечера? Запита той снисходително кръчмаря. Това беше една от онези кръчми, където по необходимост кръчмарят е едър, силен мъжага. Кръчмарят поклати ниско остриганата си глава и любопитно огледа клиента, като се чудеше кое ли може да е това конте. Не, предпазливо отвърна той, мисля, че не. Миналия четвъртък в залата на общината имаше концерт на занаятчийския оркестър. Божичко! Изкикоти се Матио. Да не би да наричаш това развлечение.
Нямате никаква култура тук. Не знаеш ли някое уютно заведение, където може да се потанцува и където има някое и друго позасукано девойче? Нещо от по-горна ръка. Тука няма да намерите такова нещо, отвърна отсечено кръчмарят, избърсат изгяха с парцал и намръщено добави. Вие сте попаднали в порядъчен град. Зная, как не. Безцеремонно извика мати обгърна с поглед единствения друг посетител в заведението, някакъв работник, който седеше пред чаша бира на пейката до стената и вторачено го наблюдаваше. Зная, как не. Той град е най-мъртвото, най-лицемерното петно на картата на Европа. Да, ако бяхте видели, каквото съм видял аз, бих могъл да ви разправя такива неща, че да ви настръхнат косите. Но има ли полза? Та вие не можете да различите бутилка помрой от френски корсет. Той високо се изсмя на собствената си духовитост, гледайки скептичните лица на другите двама с нарастващо веселие, след това неочаквано, макар и доволен от произведеното впечатление, разбра, че тука не може да очаква никакви други развлечения или приключения, кимна с глава, бутна шапката си на една страна, запъти се към двукрилата врата и без да бърза, излезе в нощния мрак. Матю закрачи бавно по Church Street. Прекрасното усещане на неясно замайване вече започваше да лази за душите му и да прониква в мозъка. Обзе го безгрижно чувство на доволство, искаше му се да има светлини, компания, музика. Той погледна с отвращение тъмните, затворени с капаци витрини и малкото бързащи минувачи и подигравателно имитирайки последната забележка на кръчмаря, промърмори на себе си. Вие сте попаднали в порядъчни гробища. Обзе го безгранично презрение и погнуса към Ливънфорд. Какъв интерес можеше да представлява такъв град за един обигран човек като него, който познаваше света от вертепите на барак Пордобародеон в Париж? Изпаднал в мрачно настроение, мат влезе в друга кръчма на ъгъла на Church Street и High Street. Обаче тук лицето му веднага се проясни. Това заведение беше топло, добре осветено и изпълнено с оживена глъчка. Блясъкът на огледалата и на кристалните чаши се отразяваше в безчетни искрящи светлинки. Пирамиди от бутилки с многоцветни етикети се издигаха зад тезгяха, а през полудръпнатите завеси той видя в съседната стая гладкото зелено сукно на билярдна маса. Дайте ми чаша Маккей, внушително заръча мат. Аз пия само Джон Маккей и нищо друго. Пълна, розова жена с тежки обици от черен кехлибар изпълни поръчката му с изящни движения. Матю се възхищаваше на извивката на кутрето и, когато му наливаше питието, смятайки това за връх на изискаността и при все, че тя имаше вид на омъжена жена, любезно и се усмихна. Той беше такъв покорител на женски сърца. Трябваше да поддържа славата си на всяка цена. Колко хубаво и уютно е у вас, високо забеляза той. Напомня ми бар Спиноза в Калкута. Не е толкова просторно, но почти също така приятно. Разговорите наоколо стихнаха и усетил, че всички го гледат, Матю звитна познавач отпи малко уиски, сякаш за да го прецени, и продължи. Но там не ти поднасят хубаво уиски. Освен ако си отваряш очите, слагат му много син камък. Като на оня джин в Портсайд, който ти взима здравето. Няма нищо по-хубаво от истинския Маккей. За негово удоволствие наоколо му започнаха да се трупат хора. Измежду на събралите се един английски моряк го бутна свойски слакът и прегракнало рече. И ти ли си бил там, мой човек? Току-що се връщам. С готовност отговори мати пресуши чашата си. През морето направо от Индия. И аз също, додаде морякът, загледал Матио с скована важност, след това тържествено му стисна ръка, сякаш фактът, че двамата се бяха върнали от Индия ги правеше братя за вечни времена. Страхотна жега е там, нали, мой човек? Толкова ожаднях от нея, че още не ми е минало. Намокри си гърлото за мое здраве. Не, ти ще пиеш едно от мене. Двамата подхванаха дружески спор и най-сетне хвърлиха езитура. Хубава госпожо, извика Матю, отправил убийствен поглед към дебелата келнерка. Той бе спечелил и морякът поръча по чаша за всеки от малката компания. Винаги печеля пред дамите, изкиска се Матю. Той се радваше, че е спечелил, а морякът, в изблик на пиянска щедрост, се радваше, че е загубил. Докато пиеха, двамата се надпреварваха да разказват изумителните си преживелици, а другите слушаха с зяпнала уста разсъжденията им за комарите, мусоните, баровете, базарите, корабните сухари, пагодите, свещените и несвещените крави, за фигурите и анатомическите потайности на арменките.
приказките им се лееха със същото изобилие, както и уискито, докато морякът, който беше много по-напред с пиенето, започна да говори несвързано и плачливо, а мат, който те първа бе в началото на нощните си забавления, възгордян от чувство на собствено достоинство, взе да търси някакво извинение, за да се отърве от него. «Какво може да прави човек в този полумъртъв град?» извика той. «Не можете ли да измъдрите нещо по-интересно?» Тези хора не принадлежаха към обществото, в което се беше движил преди отиването си в Индия и никой не го познаваше, щом вече не знаеха, че родом от старото им градче, мат предпочиташе да го смятат за чужденец, за някой виден космополит. Те не можеха да измислят нищо достойно за него и се смълчаха, докато най-сетне някой предложи. «Какво ще кажете за една игра билярд?» «А, една игра билярд», рече многозначително мат, «това е нещо по моята специалност». «Билярд ли?» изрева морякът. «Виж, там ме бива. Аз ще играя, с когото искате, на. Колкото искате. До. Докато. Аз». Гласът му премина в лига в пиянски брътвеж. Матю го погледна с безразличие. «Вие сте шампион, нали? Чудесно. Готов съм да играя с вас до 50 точки по на една лира», предизвика го той. «Дадено!» викна морякът. Той загледа Матио с притворени клепки и люшкаща се глава и се залови да обяснява с несвързани, но несъмнено цветисти изрази, че по-скоро ще се съгласи да го направят на туршия, отколкото да се отметне от думата си. «Къде са парите?» тържествено запита той накрая. И двамата извадиха залога и на зрителя, който пръв бе предложил играта, бе оказана честта да го пази, тъй като никой никога не бе играл тук на такава нечувана сума. Цялата компания, в най-голямо възбуждение, безредно нахлоподиртях в билярдната зала и играта започна. Матю, свалил сакото си и придобил вид на непобедим майстор, пристъпи към масата. Беше напълно убеден, че е добър играч, понеже усърдно се беше упражнявал в Калкута, често дори и денем, когато трябваше да седи на стола си в кантората и разбираше с вътрешно самодоволство, че в сегашното си състояние противникът му не можеше да се мери с него. Той огледа щеката си като истински професионалист, натърка я с креда и с пълното съзнание, че е център на общото възхищение на насъбралите се, откри играта, но не сполучи да остави червената топка в неприкосновеното поле. Противникът му с леко олюляване плесна топката си на масата, бързо се премери и здраво я удари с щеката. Неговата топка удари червената с страшна сила, продължи неотстъпно да я преследва по цялата маса през сложна плетеница от остри и тъпи ъгли и най-после падна след нея на дъното на дясната дупка. Тълпата гласно изрази одобрението си за този изключително щастлив удар. Морякът се обърна, опря се на масата, важно се поклони и тържествуващо извика на Матио. «Какво ще кажеш за това, мой човек? Кой е пиян, а? Не ти ли казах, че ме бива? Видя ли какъв удар? Идущия път ще ти направя карамбол». Той се канеше да спре играта, за да анализира задълбочено достоинствата на чудесния си удар и да обясни надълго и широко как го е постигнал, но след кратко увещаване успяха да го накарат да продължи. При все, че поднови играта с вид на победител, следващият му удар съвсем не беше толкова сполучлив, защото топката му, силно ударена изотдолу, игриво заподскача по сукното, пътем прескочи ръба на масата и с глухо бунтене тупна на дървения пот всред още по-гръмки и продължителни ръкопляскания от онези, които бяха поздравили предишния удар. «Какво ми се полага за това?» запита морякът с глупав вид присъствуващите. «Един ритник по задника». извика някой отзад. Морякът тъжно поклати глава, но всички други се изсмяха, дори и дебелата келнерка, извила врат, за да разбере причината на веселбата, неволно се изкиска, но веднага оплашено се сепна, прикрила бързо веселието си с по-скромно покашлюване. Редът беше на Матио и при все, че топките се намираха в изгодно положение, той започна да играе с голяма предпазливост, лесно направи три карамбола и мина край червената топка. След това вкара серия червени в средната дясна дупка толкова точно, че при всеки удар топката се връщаше с бавна, безпогрешна прецизност на мястото си в долната половина на масата. Зрителите затаиха дъх с задълбочено и почтително внимание, докато той продължаваше да печели точки. В ярката светлина белите му месести ръце плуваха над гладкото сукно като бледия меби в зелен вир. Той допираше щеката леко и нежно като жена, изпитият алкохол го правеше непоклатим като скала. Това беше най-голямата радост,
която можеше да му предложи животът, не само да блесне с съвършеното си хладнокръвие и майсторско умение пред тези хора, но и да привлече смесеното им възхищение и завист. Лекомислената му суетност жадно поглъщаше хвалепствията. Когато направи 39, Мат много значително спря, натърка пак щеката си с креда и явно пренебрегвайки един лесен удар на топката, спряла току пред една дупка, нарочно се залови за дълъг и сложен страничен карамбол. Сполучи да го направи и с три нови бързи удара допълни недостигащите до 50 точки. Буря от одобрителни възгласи изпълни стаята. Продължавайте, господине! Не спирайте! Покажете ни какво можете да направите! Кой е той? Този човек е истинско чудо! Почерпете ни по една бира, господине! Тази победа заслужава! Но Матиус престори на високомерна отпуснатост, отказа да продължи, прибра в джоба печалбата си и хвърли щеката на стойката. Сега, след като си беше спечелил слава, страхуваше се да не я опетни. Всички се струпаха около него, тупаха го по гърба, бутаха се и се блъскаха едни друг, за да му стиснат ръката, а Мат се опиваше от славата си, смееше се, бърбореше и жестикулираше с тълпата. Противникът му, когато доста трудно бяха успели да убедят, че е загубил играта, не прояви никакво съжаление и пиянски прегърна Матио. «Видя ли моя удар, мой човек?» повтаряше той. Заслужаваше една лира. Пет лири. Той беше. Истинска хала. Просто ураган. Да, бива си ме мене, и той свирепо и заканително се огледа, сякаш търсеше някого, който би му възразил. Всички се върнаха в другото помещение, притезгяха, където цялата компания получи бира за сметка на Матио. Той беше техен герой, те пиха за негово здраве, а след това се разпръснаха на малки купчинки из цялата кръчма и продължиха да разискват удар по удар забележителното постижение на победителя. Мат се разхождаше горделиво из кръчмата като господар на положението. Той не проявяваше ненужна сдържаност, нито престорена скромност, а спираше при всяка група, казваше на едни, видяхте ли страничен карамбол? Чиста работа, нали? Точно до косъм? А на други, по дяволите, случвало ми се е да правя и 200. И повече от 200. На трети подхвърляше, клетият дявол, какви изгледи имаше той да играе срещу противник като мен. Аз можех да го победя с бастун вместо с щека. Мат възхваляваше себе си до небесата и колкото повече пиеше, толкова повече се разрастваше неговата суетност, докато взе да му се струва, че цялата стая е бръмнала от гласове, които до един го славят с сладки като мед, неискрени ласкателства. Собственият му език се присъедини към този хвалебствен химн, светлината блестеше наоколо като хиляди свещи, запалени в негова чест, сърцето му преливаше от задоволство и възторг. Никога още не беше постигал такъв триумф. Той смяташе себе си за най-добрия играч на билярд в Ливънфорд, в Шотландия, в цяла Великобритания. Не е лесна работа да направиш 50 точки току-така. Защо са искали да го унизят, като го натикат в някаква си кантора, когато той можеше така чудесно да играе билярд? Внезапно, когато беше стигнал върха на тържеството си, променливата благосклонност на тълпата се изпари. Между двама новодошли, един ирландец, копач и един зидар, избухна разгорещен спор и общото внимание се отклони от Мат и се съсредоточи върху двамата нови герои. Компанията се заеда под стрекавато единия, то другия с надеждата да предизвика сбиване. В края на краищата той ги беше почерпил само по една бира, а славата струва повече и почти веднага Мат се видя самичък в един ъгъл без приятели и забравен. Малко остана да зареве от отчаяние при тази неочаквана промяна в положението. Той си помисли, че с него винаги става все същото нещо, че никога не успява да се задържи на средата на сцената достатъчно дълго, че винаги го изблъскват на заден план много по-рано, отколкото би желал. Искаше му се да изтича подир тях и да си възвърне непостоянното им благоволение, да закрещи. Вижте, аз съм човекът, който направи 50 точки. Не ме забравяйте. Аз съм великият играч на билярд. Съберете се пак около мене. Всеки ден няма да видите играч като мене. Ядът му нарасна, неусетно премина в обида, той обърна с негодование две големи чаши уиски, сетне навъсено обгърна всички с последен възмутен поглед и напусна кръчмата. Никой не забеляза излизането му. Вънка тротуарите леко се поклащаха под краката му и се движеха като палуба на параход при малко вълнение. Въпреки това Мат ловко нагоди равновесието си към слабото равномерно поклащане тъй,
че тялото му се олюляваше леко от страна на страна, но успяваше да запази изправеното си положение. Това весело движение го очарова и успокои засегнатото му самолюбие. Когато пресичаше Хай Стрийт, дойде му на ума, че със сръчното си маневриране между заплетените препятствия на тази непрекъснато променяща се плоскост, той извършва бележит подвиг, който се равнява може би на славното постижение в билярда. Струваше му се, че още не е късно, и той се опита с голяма мъка да разбере колко е часът по осветения циферблат на градския часовник. Широко разкрачен, с отметната назад глава, той се бореше с неразгадаемите измерения на времето и пространството. Острият връх на кулата леко се олюляваше и клатушкаше в съответствие с люшкането на земята, стрелките не личаха, но мат реши, че е точно 10, и остана безгранично доволен от съобразителността си, когато след един миг часовникът удари 10 пъти. Мат отброяваше мелодичните удари с дълбокомислени обяснителни ръкомахания, сякаш сам той беше камбаната. Дори и в такъв скучен град като Ливънфорд бе още твърде рано за него да се прибере. Човек като Матю Броуди да се върне у дома в такова време, в 10 часа когато си лягат децата? Невъзможно. Той пъхна рука в джоба на панталоните и долови успокояващото шумолене на една-едно лирова банкнота извън тенето на сребърни монети, нахлупи шапката по-ниско на главата си и отново пое надолу по улицата. По улиците имаше отчаиващо малко хора. В един истински град би знаел какво да прави. Най-лесното нещо в света беше да се качи на файтон и с многозначително намигане да каже на файтонджията да го закара при Бонароба звезда. Трябваше само да се излегне удобно и да си пуши пурата, докато дръгливите кранти благополучно го замъкнат на место на значението. Но тука нямаше файтони, нямаше оживление, нямаше жени. Единственото момиче, което бе забелязал и на което беше галантно заговорил, избяга от него в такава паника, сякаш бе го ударил, и той проклинаше града за неговата креслива, еснавска благочестивост, кълнеше на куп цялото женско население за почтение му навик да си ляга рано, за злощастната непокътнатост на целомъдрието му. Мат приличаше на ловец, който преследва дивеча толкова по-упорито, колкото повече плячката се изплъзва от ръцете му. Той се клатушкаше нагоре и пак надолу по Хай Стрийт в безплоден опит да намери начин да победи започналото да го обхваща мрачно настроение на пиянско униние. Най-после, когато почувствува, че трябва да влезе още в някоя кръчма, за да удави мъката на своята несполука, изведнъж си спомни нещо. Мат рязко се спря, плесна се невъздържано по бедрото за необяснимата грешка на паметта си и по лицето му бавно плъзна усмивка, когато си спомни за тази къща на Колеч Стрийт, която на младини винаги бе бързал да отмине с отвърнат на страна поглед и затаен дъх. За тази висока, тъмна и тясна къща, втисната между представителството на Клайдската фабрика за конфекция и жалката заложна къща в подножието на канала, от време на време, подобно на малки водни кръгове по гладката, безупречна повърхност на Ливънфордската почтеност се бяха ширили слухове, приписващи и тайнствената репутация, нещо, което много знаещата младеж на града мълчаливо приемаше за сведение. Пердетата в нея бяха винаги спуснати и никой не влизаше там денем, но вечер се появяваха загадъчни светлини, чуваха се стъпки на влизащи и излизащи хора, понякога се долавяше музика. Едно подобно зло, колкото и да беше заболено, трябваше отдавна да бъде премахнато в такъв древен и почтен град, но, изглежда, някаква покровителствена рука беше се простряла над тази къща и не узаконяваше, а по-скоро прикриваше безобидното и безнравствено съществуване. Злонамерени личности дори намекваха, че известни общински съветници и видни граждани нерядко намирали случай да използват това място за срещи, разбира се, по един крайно сдържан и благовъзпитан начин. Звезда хубавите неща. Б. П. Р. Ето къде ще намериш убежище, Мат. Ще видиш дали си бил прав, или не. Често си се чудил какво има в тая къща, сега ще видиш, промърмори той на себе си с възхищение и се заклати към Колеч Стрийт, твърдо решил да изследва ужасите, пред които беше изтръпвал като неопитен младеж. Изведнъж обстоятелството, че се е запътил към публичен дом в Ливънфорд, му се видя като най-комичната шега, която можеше да си представи, и той избухна в громогласен смях тъй, че трябваше да се спре и безпомощно да се облегне на една стена, целият разтърсен от глупав кикот, с стичащи се по лицето сълзи на веселие. Когато отново бе способен да върви, потискащото го допреди няколко мига униние беше се стопило и Мат реши с приятно вътрешно задоволство,
че се забавлява безкрайно повече, отколкото беше очаквал. Възбудата от погълнатия алкохол още не беше стигнала зенита си и с всяка заплитаща се крачка напред Мат ставаше все по-глупаво непредпазлив и по-блажено весел. Навлезе в канала. В тясната уличка като че бликаше повече живот, отколкото по всичките широки главни улици на града, взети заедно, тя кипеше от невидимо оживление. От всички обори и дворове и дори иззад тънките стени на къщите долиташе безкрайно разнообразие от звуци, гласове, смях, кучешки вой, свирене на акордеон, пеене. Матю разбра, че тука не си лягат рано, усети, че в стихията си, спря като закован пред един осветен прозорец, от който се чуваше гръмко хорово пеене, после изведнъж, като раздразнен пес, отметна глава и високо запя с пиянски глас в унисон с пеещите вътре. Песента незабавно секна, а след кратко мълчание прозорецът се отвори и към него в извита дъга се изля поток помия. Обаче не го улучи с около една стъпка, само малко му опръска краката и Матю весело продължи по улицата, излязъл с чест от тази схватка. На половината път ноздрите му се раздуха от сочния аромат на пържена шунка, приготвена за закъсняла вечеря в една къща, край която минаваше. Той вдъхна пикантната, апетитна пара, която се носеше към него през мрака. Мат веднага усети, че е гладен, погледа се и забеляза на другата страна едно дюкянче, което още не беше затворено, една невзрачна гостилничка, където се продаваха такива деликатеси като баница, пудинг, пача от глава и шкембе яхния. Движен от внезапен подтик, Мат прекоси улицата и с пиянско мърморене, дамите може да почакат. Мат трябва малко да се подкрепи. Трябва да пазиш здравето си, момчето ми, величествено влезе в дюкяна. Обаче когато се озова вътре, събуденият от уискито глад надделя над светските му маниери и той се провикна. Ядай една баница с месо, ама хубавичко да я полееш с сос. За едно пени или за две? Запита омазненият младеж зад тезгяха. За 6 пенса, сур, дружелюбно отговори Матю. Да не мислиш, че искам от тоя дребен буклук, бабачи такъв. Я ми избери най-голямата баница и ядай насам, джилде. Той хвърли монетата, пое подадения му в замяна завидва вестник пакет и понеже сметна, че е под неговото достоинство да яде баницата в този дюкян, излезе. Мат вървеше надолу по улицата, разкъсваше книжната обвивка и се тъпчеше с цели шепи от деликатеса. Той ядеше лакомо и оставяше подира си следа, която веднага се превърна в повод за радост и свада на всички изгладнели котки по уличката. Когато свърши, Мат въздъхна от удоволствие, спомни си за светските си маниери, облиза си пръстите и грижливо ги избърса с носната кърпа. След това, задоволи глада и жаждата, забърза още повече, готов за по-изтънчените и по-пикантни наслади на десерта. Най-сетне стигна до къщата, намери я без никакво затруднение, защото не беше лесно да се загуби човек в Ливънфорд, и се спря за малко пред нея, загледан в осветените цепки между пердетата. Докато стоеше там, за миг в него смътно се събуди отново детският му страх и го накара да се поколебае, но подтикван от разюзданата представа за удоволствието, което го чака вътре, грабна чукчето и заудря по вратата. Металическите звуци закънтяха нагоре и надолу по улицата с груба настойчивост. Когато спря да чука, звуците продължиха да отекват ту-тук, ту-там в тясното пространство между сградите, а след заглъхването на сетния отглас настана тревожна тишина, която сякаш обгърна къщата отвън и я завладя дори отвътре. Настъпи продължителна пауза, през време на която Матю стоеше и се олюляваше на прага, а когато беше почти решил да почука още веднъж, вратата бавно се открехна, но само малко. Въпреки това той не беше очуден от негостоприемната теснота на този малък отвор и научен от опита, незабавно сложи крак в пролуката. Добър вечер, скъпа госпожо, глупаво се захили той. Приемате ли? Какво искате? Попита го от тъмнината твърд и тих женски глас. Да зърна хубавото ви личице, миличка, отговори Мат по най-изискан начин. Хайде! Не бъдете толкова жестока и безсърдечна. Позволете ми да видя сияйните ви очички и хубавите ви глезени. Кой сте вие? Повтори рязко жената. Кой ви е казал да дойдете тука? Аз съм стар жител на града, сладко създание, току-що завърнал се от чужбина, и то не без парички. Матю примамливо подрънка с парите в джоба и се засмя с отривист, безсмислен смях. Настъпи мълчание, след това гласът рече твърдо. Вървете си. Вие сте сгрешили. Това е почтен дом. Ние не искаме да имаме нищо общо с вас, и тя понечи да хлопне вратата под носа му.
При обикновени обстоятелства този рязък отпор би накарал Мат да се въздържи и без съмнение той щеше да се махне, но сега кръкът му попречи на вратата да се затвори и Мат отговори с известно предизвикателство. По-полека, госпожо. Не се възгордявайте толкова много. Имате работа с упорит клиент. Или ще ме пуснете, или ще вдигна такава врява, че цялата улица ще се събере пред вратата. Да, ще докарам тука целия град. Вървете си веднага или ще повикам полицията, рече жената с не толкова твърд тон след мигновено мълчание, което като че ли бе изпълнено с нерешителност. Матю тържествуващо намигна на мрака с чувството, че печели почва, и с гордото убеждение, че винаги сполучва да хвърли прах в очите на жените. Няма да повикате, отвърна той хитро, нямате интерес да докарате тука полицията. Зная това не по-зле от самата вас. Аз съм точно от тези господа, които ви трябват тази вечер. Почакайте и ще видите. Жената не отговори и понеже мълчанието и го насърчи, а сдържаността и само разпали неговата поход. Мат промърмори. Ще вляза само да те погледам, кукличке. Той натисна срамо леко притворената врата и насила се вмъкна в хола. Светлината на лампата, която жената държеше в ръка и която сега поднесе до самото му лице, го накара да запримига, после долната му челюст увисна и Мат просташки се вторачи, без да може да повярва на очите си. На разкривеното, отблъскващо лице на жената имаше огромно мораво петно, подобно на синкав белек от бич, простряло се като месест на растък, разял и обезобразил бузата и врата й. Очите на Мат се приковаха в петното с онова болезнено любопитство, което събужда всяка невиждана грозота. Какво искате? Повтори жената с дрезгав глас. Това го обърка. Мат с усилие откъсна очи от лицето й, но когато обиколи с поглед просторния хол с високи сводове, възвърна самоувереността си при мисълта, че в къщата има и други стаи, криещи примамливи тайни. Тази жена бе само съдържателката на публичния дом. Кой знае колко удоволствия го чакаха зад една от тези врати в къщата. Матю пак я погледна и незабавно нейният недък му се натрапи тъй силно, че не можа да откъсне очите си от него и без да иска, тъпо промърмори. Драга моя, този белек на лицето ви е страхотен. От какво ви е? Кой сте вие? Рязко повтори тя. Питам ви за последен път, преди да ви изхвърля навън. Матю се изтърва. Аз се казвам Броуди. Матю Броуди, измънка той с тъпа пиянска разсеяност. Къде са момичетата? Искам да ги видя. Вие не сте за мен. Докато Мат говореше, тя на свой ред го разглеждаше и в примигащата светлина на лампата по мрачното и лице като че се изписа първо изумление, а сетне тревога. Най-после тя бавно промълви. Казах ви, че сте сбъркали и това не е такава къща, каквато търсите. Тука няма да намерите никакво особено забавление. Никой, освен мене, не живее в тази къща. Това е самата истина. Съветвам ви веднага да ги вървите. Не ви вярвам, сърдито извика Мат, ядът му порасна, той се разкрещя и вдигна страшен шум. Казвам ви, че лъжете. За какъв глупак ме смятате, та мислите, че ще се отървете от мене с тези приказки? Ще си поприказваме още, преди да си отида. Да не мислите, че ще се оставя да ме излъже такава като вас. Мене, човек, който е бил на другия край на света? Не. По-скоро на сила ще вляза във всяка стая в тази проклета къща, отколкото да се оставя да ме изгоните. При вдигнатата от него врява на горния етаж се обади някакъв глас и жената веднага запуши устата му и ръка. Затваряй си устата, чуваш ли? Яростно изкрещя тя. Ще събереш целия град тука. Кой, по дяволите, сте вие, та се вмъквате по такъв начин и тревожите една честна жена? Ето, почакайте в тая стая, докато отрезнеете. Тогава ще се разправя с вас. Тя го хвана за ръката, отвори една от вратите в хола и грубо го блъсна в малка гостна. Чакайте тука, казвам ви, или ще съжалявате, че сте се родил. Тросна му се тя с заплашителен вид, хлопна вратата и го затвори в студената, непривлекателна стая. Жената си отиде, преди замъгленият му мозък да схване положението, и сега Мат заоглежда малката студена гостна, в която го бяха бутнали, с смесено чувство на отвращение и досада. Пред него се мярнаха приятни спомени за други къщи, където беше се движил всред вихър от лудежка музика и буен, весел смях, където ярки светлини бяха танцували по меката топлина на червен плюш и нетърпеливи, разсъблечени жени бяха се надпреварвали една друга да спечелят щедрата му благосклонност.
Не беше прекарал и 3 минути в тази стая, когато пиянското му съзнание малко се просветли. Той проумя колко нелепо е било за него, човек с такъв опит, да позволи да го затворят в това малко килерче и събра воля за едно пламенно решение. Няма да се остави да го заключват в такава кутийка, когато други се веселят под носа му. Той се запъти към вратата, отвори я с глупаво пресилена предпазливост и на пръсти излезе отново в просторния хол, където до слуха му долетя неясна глъчка от горния етаж. Мат крадешком се огледа. Но в хола имаше 3 други врати и той ги загледа с смесица от очакване и нерешителност, докато най-после се спря на тази, която беше точно насреща му, внимателно се доближи, натисна дръжката и надзърна вътре. Посрещна го само студеният мрак и застоялият въздух на необитавана стая. Мат затвори тази врата и се обърна към съседната, но и този път го чакаше разочарование, защото тук откри само празната кухня на къщата. Той се завъртя с негодуващо пухтене и през глава се втурна в последната стая. В същия миг Мат се спря като закован, целият разтреперен от едно възхитително откритие. Пред очите му, край излъчваща приятна топлина камина, звестник в ръце, седеше девойка. Като на някой страстен маняр, който най-сетне е намерил съкровище, дълбоко от гърлото му се изтръгна нисък, възторжен вик и Мат застина на мястото си, опивайки се от красотата на девойката, очарован от топлия отблясък на огъня върху меката закръгленост на бледата й буза. Той видя, че тя има стройна снага и изящна извивка на глезените. Понеже тя все още не беше забелязала присъствието му, седеше с протегнати към огъня крака. Беше привлекателна, а в мъглата на неговите извратени и сластолюбиви възприятия му се стори безкрайно хубава и желана. Мати убавно пристъпи напред. При звука на крачките му момичето вдигна глава, на лицето му веднага се изписа уплаха, той стърва вестника и бързо каза. Тази стая е заета, тя е запазена. Мат многозначително кимна и отговори. Точно така. Тя е запазена за мен и за теб. Не се бой, никой няма да ни тревожи. Той тежко се отпусна на един стол до девойката и се опита да я хване за ръката. Но вие не бива да влизате тука. Запротестира тя, обзета от ужас. Вие нямате право. Аз ще извикам хазайката. Девойката беше плаха като яребичкай, похотливо си помисли той, също така закръглена и тлъстичка. Страстно му се поиска да я захапе по заобленото очертание на рамото й. Не дай, миличка. Дрезгаво рече Мат. Аз вече се видях с нея. Ние имахме дълъг любезен разговор в хола. Не е хубава, но е почтена жена. Да, тя ще получи моите парички, а аз ще получа тебе. Това е невъзможно. Вие ме оскърбявате, извика девойката. Станала е някаква грешка. Аз никога не съм ви виждала. Аз чакам всяка минута да дойде един човек. Той може да почака, докато си отида аз, миличка, грубо отвърна Мат. Ти толкова много ми харесваш, че няма да те изпусна на никаква цена. Момичето възмутено скочи на крака. Ще викам. Възкликна то. Вие не знаете какво правите. Той ще ви убие, ако ви завари тука. Да върви по дяволите, който и да е той. Сега си моя, кресна Матио и неочаквано сграбчи девойката, преди тя да успее да изписка. В същия миг, когато Матя притисна силно в бясната си прегръдка и се навеждаше към лицето й, вратата се отвори. Мат вдигна глава яростно да изругае неканения гост и погледът му се заби право в очите на баща му. За един миг, който се проточи като вечност, трите фигури останаха неподвижни, сякаш трите чувства изненадата, гневът и страхът, бяха ги превърнали в камък. Сетне постепенно ръката на Мат се отпусна и гъвкавата снага на девойката мълком се изплъзна от прегръдката му. Тогава, като че ли накаран от това движение да проговори, но без да откъсне нито за миг очи от лицето на сина си издуми, студени и пронизващи като стомана, Броуди запита. Направи ли ти е нещо лошо, Нанси? Хубавата прислужничка от герба на Уинтъновци бавно се приближи до него и изхлипа с треперещ глас. Нищо особено. Въобще нищо. Не ме заболя. Вие дойдохте тъкмо на време. Броуди силно стисна устни, а погледът му стана още по-втренчен, когато и рече. Не плачи тогава, моето момиче. Излез от тука. Да те почакам ли тук, в къщата, мили? Пошепна му Нанси. Ако искаш, ще остана. Не. Възкликна Броуди без никакво колебание. Достатъчно си се измъчила тука. Бягай си от дома. Очите му се разшириха, и юмруците му се отваряха и изключваха и той бавно продължи. Искам да остана. Насаме с този господин.
съвсем насаме. Когато Нанси мина край него, Броуди я погали по бузата, без да я гледа, и нито един мускул не се отпусна на лицето му. Да не му направиш нещо, уплашено пошепна девойката. Той не мислеше нищо лошо. Сам виждаш, че не е на себе си. Броуди не отговори, а когато тя излезе, тихо затвори вратата и се приближи до сина си. Двамата се изгледаха. Този път Матю не се смути от погледа на баща си, защото веднага наведе очи и умишлено ги заби в земята. Мислите в бесен вихър се носеха в помътения му от алкохола ум. Изпитаният от него в първия миг потискащ страх се смени с противоположно чувство, което буйно се надигна и разрасна в жестока, горчива обида. Нима му бе съдено баща му вечно да се изпречва на пътя му? Споменът за всички унижения, за всички подигравки, за всички побоища, претърпени от него през целия му живот, изгаряше като с бял пламък мозъка му, обзет от пиянска храброст. Нима трябваше търпеливо да понесе още един бой, защото, без да знае, беше се натъкнал на любовницата на баща си. Подлуден от пиенето и от незадоволената си поход, разпален от обхваналата го огнена омраза, Матю стоеше неподвижно, с безразсъдното чувство, че поне сега е превъзмогнал страха. Броуди гледаше наведената глава на сина си с необуздана ярост, която най-сетне преля границите на желязното му самообладание. Куче! Изсъска той през стиснати зъби. Ти се осмели да направиш това. Ти се осмели да се намесиш в моя живот и да посегнеш на нещо, което е мое. Аз те предупредих да не ми се изпречваш на пътя и сега. Сега ще те удуша. Той протегна огромните си ръце да стисне сина си за гърлото, но Матю с рязко дръпване се изплъзна, изтича с залитане на другата страна на масата и оттам впи безумен поглед в баща си. Бледото му лице се покри с капки пот, устата му се гърчеше, той се тресеше с цялото си тяло. Ти не си по-добър от мене, свиня такава. Закрещя той. Да не мислиш, че можеш да ми се налагаш и занапред. Ти искаше да запазиш тази курва за себе си. Там е цялата работа. Но ако аз не мога да я пипна, ще се постарая да не можеш и ти. Достатъчно съм страдал от тебе. Нямам намерение да страдам повече. Не ме гледай така. Да не те гледам ли? Изрева Броуди. Не само ще те гледам. Аз ще те душа, докато изстискам последния дъх от негодното ти тяло. Хайде, опитай се, тежко дишайки, кресна в отговор Мат. Няма да ти дам да ме душиш. Няма да се оставя да ме изтезаваш повече. Мислиш, че ме е страх от тебе, но Господ ми е свидетел, че не ме е страх. Аз ще ти покажа нещо, което не си очаквал. Още по-зверска ярост облада Броуди при това неочаквано предизвикателство, очите му пламнаха, но той не проговори, а бавно започна да обикаля масата, за да стигне сина си. Колкото и да беше странно, Матю не се помръдна. Вместо това с дивик на лудешко ликуване той мушна ръка в страничния си джоб, измъкна малък пистолет, свирепо го стисна с пръстите си и го насочи право срещу баща си. Ти не знаеше, че имаме и това, свиня такава? Изписка той. Не знаеше, че го донесох от Индия. В него има куршум, който е моят армаган за тебе. Получи си го сега, да те вземат дяволите. Получи го ти, вечно гаврещ се тиранин. Изтиснал зъби зад побелелите си устни, Мат дръпна показалеца и натисна спусъка. Блесна ярко жълта светлина, чу се рязък гърмеж, който силно проехтя в тясната стая. Изстрелен отблизо, куршумът жегна Броуди по сляпото око, заби се в огледалото над камината и струшеното стъкло извънтя на пода всред замиращото ехо на изстрела. За секунда Броуди се скова от ужас, а след това с силен вик се втурна напред и нанесе на сина си страхотен удар с железния си юмрук право между очите. Матю се строполи като заклано животно и при падането удари главата си окръка на масата. Загубил съзнание, той лежеше на пода, от носа и ушите му швъртеше кръв. Убиец. Запъхтяно промълви Броуди, вперил горящи очи в безчувственото тяло пред него. Ти се опита да убиеш собствения си баща. Докато стоеше така, някой бясно зачука на вратата, в стаята разтреперена се втурнаха зайката и безобразното й лице стана още по-страшно, когато очите й се спряха на пистолета и на безжизнената фигура на пода. Боже мой! Изпъшка тя. Да не сте. Да не сте застреляли собствения си син? Броуди притисна носната си кърпа към разкървавеното си и опърлено сляпо око, лицето му остана неподвижно, гърдите му болезнено се вдигаха. Остави ни, заповяда той, без да отмести поглед от Матю. Не, той се опита да убие мен.
Значи, той е стрелял по вас, извика жената и закърши ръце. Знаех, че нищо хубаво няма да излезе, като се намъкна тука на сила. Пък и този пистолет вдигна такъв шум. Махай се от тука. Заповяда и грубо Броуди. Махай се, че ще се вдигне още шум. Щом само за това те е грижа. Да не направите нещо необмислено, умоляваше го тя. Не забравяйте името на къщата. Махай се по дяволите със своята къща. Тя и без това има лошо име, закрещя Броуди и я стрелна със свирепия си поглед. Не разбрали, че малко остана да умра? Той я сграбчи за рамото и избута от стаята. След като затвори вратата по Дирей, Броуди се обърна и отново мрачно се загледа в проснатата фигура на сина си, после се приближи, застана над нея и я побутна с крак. Ти щеше да убиеш баща си, промърмори той. Бога ми, ще ти платя за това. Той бавно отиде при масата, седна, скръсти ръце на гърдите и търпеливо зачака Матио да се свести. В течение на 5 минути в стаята беше съвършено тихо, ако не се смяташе бавното цъкане на закачение на стената часовник или падането на някоя главня в огнището, после внезапно Мати спъшка и се размърда. Стиснал глава с двете си ръце, с все още шуртяща кръв от носа, той се помъчи да седне, но не успя и с слаб болезнен стон пак се отпусна на пода. Полученият удар за малко не му счупи черепа и сега му беше лошо от сътресение на мозъка. Той още не съзнаваше присъствието на баща си, понеже стаята се въртеше пред очите му и ужасно му се гадеше. Изведнъж страшно му се повдигна, той хлъцна и след това повърна. Гадното съдържание на претоварения му стомах рукна от устата и отвратително се размеси с локвата кръв на пода. Имаше вид като че ли няма да спре да бълва, сякаш гърчещите тялото му напълни щяха да го убият, но най-после спря и след като полежа безсилно на едната си страна, стана и замаян се довлече до един стол край масата. Лицето му беше бледо и омазано с кръв, очите, изцъклени и подпухнали, но колкото малко и да виждаше, той съзря баща си и тъпо се вторачи в него. Още си тука, както виждаш, тихо пошепна Броуди, и аз също съм тук. Той изрече последните думи бавно и натъртено и притегли своя стол по-близо до стола на сина си. Съвсем самички сме в тази стая. Това е чудесно, нали? За мен е рядко удоволствие да бъда и така с тебе и да те виждам толкова близо до мен. Той замълча за миг, сетне и изръмжа. Скъпата ти майка щеше много да те хареса, ако можеше да те види сега. Видът на лицето ти щеше да изпълни нейното сърце с радост. Тези модни дрехи, по които си изрисувал с бълвочи такъв чудесен нов десен, щяха направо да я очароват. Големия ти, прекрасен син. Матю не беше в състояние да говори, но това и не се искаше от него. Броуди вдигна пистолета, започна нарочно да си играе с него предуплашения поглед на сина си и продължи да говори с по-здържан и замислен тон. Ехей, като те гледам такъв, не мога да се начудя, че твар като тебе е имала смелостта да се опита да ме убие. Ти си такава дребна въшка, но макар и да не ми се иска да ми забият куршум в мозъка, в известно отношение е жалко, че не сполучи. Щеше толкова хубаво да танцуваш на бесилката и да се люшкаш от една страна на друга с въже на жълтия си врат. Матю, вече съвсем изтрезнял, обърна своето мъртвешко, жалко лице към баща си и подчинявайки се на инстинктивния си подтик да избяга, направи слаб опит да стане и да се измъкне от стаята. Стой на мястото си, все такова. Кипна Броуди. Да не мислиш, че съм свършил с тебе? Ще си отидеш, когато аз поискам, а има известна вероятност въобще да не си отидеш. Аз не бях на себе си, татко, пошепна Матио. Аз не знаех какво върша. Аз бях пиян. Значи, пиваш си по някоя чашка, а? Злобно му подхвърли бащата. Я го гледай ти. Още един благороден навик, който си донесъл от чужбина. Нищо чудно, че толкова добре мериш с пистолета. Нямах намерение да стрелям, отговори шепнешком Мат. Купих този пистолет само за да се хваля с него. О, никога, никога вече не ще правя такова нещо. Шашете, внимавай, подигра му се Броуди. Не дай дава такива прибързани обещания. Може утре наистина да поискаш да убиеш някого и да му пръснеш черепа така, че да му изтече мозъкът на земята. Татко, татко, пусни ме да си отида, разхленчи се Матио. Ти много добре разбираш, че не исках да го направя. Хайде, хайде. Гавреше се Броуди. Това няма да го бъде. Няма да прилича на такъв велик човек като тебе. Няма да прилича на храбрия син на майка ти. Както изглежда, трябва да си избълвал цялата си смелост.
Трябва да ти поднесем още една чаша, че да се съвземеш. Той грабна оставения на масата звънец и силно иззвъня. Помисли само, продължи той извледеняващ смях, един мъртвец не би могъл така да позвъни. Не, нямаше да мога да те почерпя чаша уиски, ако беше ме убил. Не дай повтаря тази дума, татко, изхлипа мат. Тя ме плаши. Нали ти казвам, не знаех какво правех. В този миг хазайката влезе в стаята и с стиснати устни мълчаливо ги загледа. Още сме живи, както виждаш, весело и подхвърли Броуди, въпреки всичките пистолети и барута и армаганите от Индия, а понеже сме живи, ще пием. Донеси ни бутилка уиски и две чаши. Не искам да пия, трепна мат. Много ми е лошо. Главата му се пръскаше от мъчителна болка и му се повдигаше от самата мисъл за алкохол. Какво? Проточи Броуди. Че как може така? Такъв видял и патил и юначага, който ходи с револвер в джоба? Слушай, по-добре е да пиеш, щом те черпя, трябва да му врътнеш една чашка, за да събереш сили, преди да те предам на полицията. Полицията. Едва поедах от ужас мат. Не, не, ти няма да го направиш това, татко. Той беше жалък в уплахата си. Полученият удар, реакцията в чувствата му и близостта на баща му бяха го принизили до равнището на някаква безгръбначна гадина, готова да пълзи в краката на Броуди, стига да можеше да го умилостиви с това. Броуди гледаше сина си с отвращение, той четеше мислите му и виждаше позорния страх, изписан в кървясалите му очи. Той не проговори, докато жената не донесе бутилката и чашите. После, когато тя си отиде, бавно промърмори на себе си. Господ да ми е на помощ. И това нещо носи моето име. После с огорчение вдигна бутилката и напълни двете чаши с чисто уиски, без да го разреди с вода. Хайде, провикна се той, ще пием за здравето на моя голям, смел син. За елегантния господин от Индия. За любимеца на жените. За човека, който се опита да убие баща си. Броуди свирепо помести чашата към сина си. Пи, куче, или ще ти я плисна в мутрата. Той пресуши чашата си на един дъх и впери застрашителен поглед в Матю, който с мъка застави себе си да преглътне своя дял от питието. Чудесно ще се забавляваме тази нощ, само ти и аз, гавреше се Броуди. Напълни си чашата. Напълни я, ти казвам. Татко, пусни ме да си отида у дома, изплака мат, отвратен вече от самия вид и вкус на уискито. Искам да си отида у дома. Главата ми ще се пръсне. Гледай ти. Гледай ти. Отговори Броуди, грубо подражавайки гласа на жена си. Нашия мат малко го боли главичката. Трябва да е там, където те ударих, синко. Това е ужасно. Какво ще правим сега? Той се престори на дълбоко замислен и пак изпразни чашата си. Знаеш ли, не мога да измисля нищо по-добро от мааничко ракия. Това е подходящ лек за такъв непокварен, чист човек като тебе, малко чисто уиски. Той пак напълни догоре чашата на Матиус неразредено уиски, наведе се напред, като сменди ме стисна с пръстите си долната челюст на сина си, отвори му на сила устата и бързо изля съдържанието на чашата в гърлото му. Докато Матиус се задъхваше и давеше, той продължаваше да говори с страшна престорена веселост. Така е по-добре. Много по-добре. А сега кажи ми, имай предвид, че искам да не се колебаеш и да бъдеш съвсем откровен, кажи ми как ти се видя Нанси. Може да не е от толкова добро потекло като майка ти, знаеш, но от нея не смърди. Не, тя има чисто телце в известни отношения. Изглежда, че човек не може да има и едното, и другото. Внезапно той смъкна маската на престорена благост и изръмжа с сатанински глас. Беше ли ти по вкуса, питам те? Не зная. Не мога да кажа, изхленчи Матю, разбрал, че какъвто и отговор да даде сега, все ще е крив. Броуди замислено кимна с глава. Да, това е съвсем вярно. Аз не ти дадох достатъчно време да разбереш. Колко жалко, че влязох толкова рано. Можеше да ви остави още десетина минутки насаме. Той нарочно разпалваше въображението си на тая болна тема с мрачен, неосъзнат садизъм и знаеше само, че колкото повече измъчва себе си, толкова повече тързае сина си. Колкото по-ясно виждаше как умът на сина му болезнено се бунтува при спомена за доскорошните похотливи чувства, толкова повече му натрапваше тези отблъскващи мисли. Ехей, продължаваше той, не можех да не се възхитя от смелостта и силата, с която я беше притиснал, при все че тя надали би отказала нещо на такъв галантен кавалер като тебе. Както я беше хванал, човек можеше да си помисли, че се бориш с мъж. Матю не можа да издържи повече.
Издръжливостта му стигна крайния си предел, той захлупи на масата главата си, която се пръскаше от ударите на стотици чукове, избухна в безсилен плач и извика. Татко, убий ме, ако искаш. Все ми е едно. Убит ме и толкова, но, за Бога, остави ме на мира. Слисан, Броуди го изгледа с яростно раздразнение, надеждата му да успее с гаврите да накара сина си още веднъж да се нахвърли сляпо върху му, та да може да изпита насладата да го просне безчувствен на пода, не се сбъдна. Той разбра, че Матю бе твърде слаб, твърде съсипан, твърде жалък в нещастието си, за да може да го предизвика за ново избухване, и внезапен изблик на мъчителна обида го накара да се наведе напред и да му удари страхотна плесница. Но ти тогава, те поглав Лиглю. Високо кресна той. Ти нямаш смелост, дори колкото една овца. Цялата изтънченост на неговия гняв, на смешките, сарказмът, иронията изчезнаха и на тяхно място се надигна и преля ярост. Подобно на бушуващо море, лицето му потъмня от развилнелия се бяс, както черни облаци помрачават бурно небе. Ти посегна на моя жена. Ти вдигна ръка срещу мене. Срещу мене. Мат вдигна към баща си жалък, умоляващ поглед. Не ме гледай. Изрева Броуди, сякаш синът му бе извършил светотатство. Ти не си достоен да вдигнеш очите си по-високо от обувките ми. Не мога да те гледам, без да ми се доще да те заплювам. На. При вейка дума той бъхтеше главата на Матю като празна бъчва и я удреше о масата. Боже! Възкликна той с погнуса. Какво представляваш ти? Главата ти кънти като празен тъпан. Нима трябва да се напиеш, за да имаш смелост да се защищаваш? Нима в кръвта ти няма нито капчица гордост? Нима не се гордееш с името, което си наследил от мене? После, стигнал върха на своята ярост, внезапно той сграбчи Мат за рамото, вдигна го като разнебите на марионетка и го накара да се изправи. Защо ли си хабя времето с тебе тука? Да вървим у дома? Кресна той. Ще те заведа у дома. Трябва да те измъкна от тази развратна къща и да те заведа здрав и читав при майка ти. Това съвсем не е подходящо място за сина на такава благочестива жена. Броуди хвана Мат под ръка, опря за литащото му, полубезчувствено тяло на своето, хвърли на масата пари и нахлупи шапката на главата на сина си. Знаеш ли да пееш? Извика той, след като извлече Мат на дрезгавата безлюдна улица. Можем да си попеем двамата на път към дома. Двамата, ти и аз, да покажем на хората какви приятели сме с теб. Пей, куче! Заплаши го той и до болка му изви ръката. Пей или ще те убия. Какво? Какво да пея? Откликна се задъханият, измъчен глас на сина му. Каквото искаш. Пей някой черковен химн. Да. Броуди злобно се зарадва на хрумването си. Това е много подходящо. Ти току-що нас малко не уби баща си. Трябва да славословиш Господа и да му благодариш. Я запей всички люди звезда, моето голямо, храбро момче. Започвай. Заповяда той. Звезда стотният псалом на Давида, преработен като черковен химн. Б. П. Р. Всички люди по земята, с треперещ глас подхвана Мат. По-високо. По-бързо. Закрещя Броуди. По-мъжествено. С повечко сърце. Представи си, че сега излизаш от молитвено събрание. Той го поведе, като го подкрепеше, влачеше, подпираше го, когато Мат залиташе по неравната улица, тактуваше и от време на време подемаше припева с богохулствена гавра. Те вървяха по тесния канал към къщи и думите на химна звучно кънтяха в тишината на неподвижния въздух. Все по-глухо отекваха стъпките им и все по-глухо долиташе песента, докато най-после и сетният замиращ шепот се загуби в мирния мрак на нощта.